Церсей не искаше да чуе това. Та тази майги направи някои прорицания. Отначало им се изсмях, но тя предсказа смъртта на една от приятелките ми. Когато направи прорицанието си, момичето беше на 11, здраво като младо конче и в пълна безопасност в скалата. Но скоро след това падна в един кладенец и се удави. Мелара я беше помолила никога да не говорят за нещата, които бяха чули онази нощ в шатрата на майги. Ако никога не говорим за това, скоро ще го забравим и тогава ще бъде само един лош сън, каза Мелара. Лошите сънища никога не се сбъдват. Двете бяха толкова млади, че това бе прозвучало почти като мъдрост. Още ли скърбите за тази приятелка от детинството? Попита Кибърн. Това ли ви тревожи, ваше величество? За Мелара? Не, трудно си спомням дори как изглеждаше. Само, че май ги знаеше колко деца ще имам и знаеше за копелетата на Робърт. Знаеше години преди да беше направил и първото. Увери ме, че ще бъда кралица, но каза, че щяла да дойде друга кралица. По-млада и по-красива каза. Друга кралица, която щяла да ми отнеме всичко скъпо. И искате да предотвратите прорицанието? Повече от всичко друго. Помисли Църсей. Може ли да бъде предотвратено? О, да, изобщо не се съмнявайте. Как? Мисля, че Ваше Величество знае как. Знаеше. Знае го през цялото време. Още в шатрата. Само да се опита, ще накарам брат ми да я убие, но едно беше да знаеш какво да направиш. Съвсем друго. Да знаеш как да го направиш. Не можеше да разчита повече на Джайм. Внезапна болест щеше да е най-добре, но боговете рядко биваха толкова услужливи. Тогава как? Нож, възглавница, чаша отрова за сърце всички те създаваха проблеми. Ако старец умреше в съня си, никой нямаше да се замисли, но 16-годишно момиче, намерено мъртво в леглото си, щеше да събуди неудобни въпроси. Освен това, Марджери никога не спеше сама. И макар сир Лорас да издъхваше, около нея винаги имаше мечове ден и нощ. Мечовете обаче са с два ръба самите мъже, които я пазят, може да се използват за да бъде премахната. Доказателството трябваше да е толкова смазващо, че дори собственият баща на Марджери да няма избор, освен да се примири с екзекуцията й. А това нямаше да е лесно. Любовниците й едва ли ще признаят, щом знаят, че освен нейната ще струва и тяхната глава. Освен ако. На другия ден кралицата намери Озмунд, черно котле на учебния двор. Тренираше с един от близнаците Редвин. Кой точно от двамата не можеше да каже. Никога не беше успявала да ги различи един от друг. Погледа малко играта им с мечовете, след което повика Сирозмунд на страна. Повърви малко с мен и ми кажи истината. Но този път не искам никакви празни хвалби, никакви приказки, как един от черно котле бил три пъти по-добър от всеки друг рицар. Много може да зависи от отговора ти. Брат ти озни. Колко добър е с меча? Добър е виждали сте го. Не е силен колкото мен или Осфрит, но е бърз с фаталния удар. Ако се стигне до това, би ли могъл да надвие сир Борос Блънт? Борос Корема? Сир Озмунд се изсмя. На колко е той на 40? 50? Полупиян повечето време, дебел и когато е трезвен. И да е имал вкус към битката, загубил го е. Да, Ваше Величество, ако сир Борос плаче да бъде убит, Озни може много лесно да го направи. Защо? Да не е извършил някакво предателство, Борус? Не, отвърна тя. Но озни, да. Бриен. На първия труп се натъкнаха на една миля от кръстопътя. Полюшваше се от клона на мъртво дърво, по чийто ствол още личаха белези от мълнията, която го беше убила. Враните се бяха потрудили по лицето му, а вълци се бяха гощавали с долната част на краката му, провиснали ниско над земята. Само кокали и дрипи бяха останали под коленете му и хубаво сдъвка на обувка, покрита скал и плесен. Какво има в устата? Попита Подрик. Бриен трябваше да се стегне, за да погледне нагоре. Лицето му беше сиво и зелено и грозно, устата заеше лъскава. Някой беше натикал между зъбите му бял ръбест камък. Камък или сол, каза Септон Мерибалт. На 50 раз тега, по-нататък, Видяха второто тяло. Лешоядите го бяха смъкнали долу и това, което бе останало от него, беше разпръснато под разръфания въжен клуб, вързан около дебелия клон на Бряста. Бриен щеше да го подмине, без да го забележи. Но куче го беше надушило и заскача през храстите да го помирише отблизо. Я да видим какво имаме тук. Куче. Сир Хилл слезе от коня, тръгна след кучето и се върна с един шлем. Черепът на мъртвеца все още беше в него с черви и бръмбари. Добра стомана, обяви той, и не е много очукана, макар че лъвът си е изгубил главата. Пот, искаш ли шлем? Не този. В него има червей. Червейте се измиват, момче, гнослив си като момиче. Бриен го изгледа навъсено. Много е голям за него. Ще порасте в него. Не искам, отвърна подрик. Сирхи свира мене и хвърли щупения шлем в хръсталаците. Кучи изджавка и отиде да вдигне крак на дървото. След това почти не минаваха и стотина растега, без да видят труп. Висяха под ясени и под елши, под букове и под брези, под рошеви стари върби и под кичести лески. Всеки беше с примка на шията и се полюшваше на конопено въже. И устата на всеки беше затъкната с буца сол. Някои бяха в наметала, сиви, сини или пурпурни, но толкова избелели от дъжда, и слънцето, че цветовете трудно можеха да се различат. Други имаха пришити на гърдите гербове. Бриен зърна брадви, стрели, няколко сьомги, бори дъбов лист, пчели, петли, глава на глиган и половин дозина три зъбци. Прекършени мъже, отайка от десетина войски, останки от господарския пир. Някои от мъртъвците бяха плешиви, а други – брадати, някои млади, други – стари, ниски и високи, дебели и мършави, подути в смъртта, с накълвани и изгнили лица. Всички изглеждаха еднакви. На дървото за бесене всички са равни. Бриан го беше прочела в някаква книга, макар да не можеше да си спомни в коя. Хил Хънт най-сетне облече в думи това, което всички бяха разбрали. Това са мъжете, опустошили солниците. Бащата да ноги осъди сурово, отрони Мерибалт. Старият септон на градчето му беше приятел. Но Бриен се интересуваше не толкова кои са обесените, а кой ги е обесил. Казваха, че примката била предпочитаното средство за екзекуция за Берик Дондарион и бандата му разбойници. В такъв случай, тъй нареченият господар на мълнията, като нищо можеше да е наблизо. Куче излая и септон, мерибалт се огледа намръщено. Дали да не подкараме по-бързо, слънцето скоро ще се скрие, а труповете са лоша компания нощем. Живи, тези мъже са били зли и опасни. Съмнявам се, че смъртта ги е направила по-добри. Тук няма да се съглася, отвърна Сирхил. Това са точно от типовете, които смъртта ги прави най-добри. Все пак заби пети в хълбоците на коня си и продължиха малко по-бързо. По-нататък дърветата се поразредиха, но не и труповете. Гората отстъпи място на кални Поля, дървесните клони, на Бесилки. Облаци врани се вдигаха с граг щом ездачите се приближаваха и се слягаха отново, щом ги подминеха. Зли хора са били, напомняше си Бриен, ала все пак гледката я натъжаваше. Взираше се на сила във всеки мъж и се мъчеше да различи познати лица. Стори се, че позна няколко от Харанхъл, но бяха в такова окаяно състояние, че не можеше да е сигурна. Никой не беше с шлем с кучешка глава, но той мълцина изобщо бяха с шлемове. На повечето им бяха смъкнали бронята и бутушите – преди да им окачат въжето. Когато Подрик попита за името на хана, в който се надяваха да пренощуват, Септон Мерибалт жадно се вкопчи във въпроса, навярно за да порасее умовете им от зловещите крайпътни стражи. Стария хан го наричат някой. Там е имало хан преди стотици години. Макар че този хан е бил вдигнат при царуването на първия Джейрис, краля, построил кралския път. Разправят, че Джейрис и неговата кралица преспивали в хана, при пътуванията си. Известно време го знаели като двете корони, в тяхна чест, докато един ханджия не вдигнал към банария, то от това станал на званарника. По-късно минал в ръцете на един сакат рицар, на име дългия Джон Хедъл, който се захванал с железарство, що му старял толкова, че да не може вече да се бие. Той изковал за двора нов знак, триглав дракон от черно желязо и го увесил на дървен пилон. Звярат бил толкова голям, че трябвало да го направи на 12 парчета, вързани с въже и стел, като духнал вятър тракал и дрънчал. Та затова ханът се прочул надлъж и ширката от дрънчащия дракон. Знакът с дракона още ли е там? Попита Подрик. Не е, отвърна Септон Мерибалт. Когато синът на ковача остарял, един от копелетата на четвъртия егон вдигнал бунт срещу законородения си брат и си избрал за герб черен дракон. По това време, тези земи били на лорд Дари, а Негово благородие бил до смърт верен на краля. Черният железен дракон го разгневил, тъй че отсякал пилона и хвърлил железните парчета в реката. След години водата довлякла една от драконовите глави на Тихия остров, била станала червена от ръждата. Ханджията така и не вдигнал нов знак, тъй че хората забравили за дракона и почнали да го наричат Речния хан. По това време. Тризъбеца течал под задната му врата и половината стаи били вдигнати над водата. Разправят, че гостите можели да мятат въдица от прозорците и да ловят пастърва. Имало са алджийски пристан, тъй че пътниците можели да се прехвърлят до градчето на Лорд Харуей и бели стени. Ние оставихме тризъбеца на юг от тук и яздим все на северозапад, не към реката. А все по-далече от нея. Да, ми Лейди, отвърна септонат. Реката се е преместила преди 70 години май, или 80, по времето, когато го държал дядото на Маша Хедъл. Тя ми разказа цялата тая история. Добра жена беше. Маша обичаше горчивец и меденки. Когато нямаше стая за мен, ме пускаше да преспя край камината и никога не ме отпращаше без комат хляб, буца сирене и баяти меденки. Тя не е ли вече ханджийка? Попита Подрик. Не, обесиха е лъвовете. Чух, че след като си отишли, един от племенниците и се опитал пак да отвори хана. Но нали войните направиха пътищата много опасни за простолюдието, нямало много клиентела. Довел и курви, но и това не могло да го спаси, а и някакъв лорд го убил май, както чух. Сир Хил каза кисело, не бях и сънувал, че поддържането на хан може да е толкова гибелно. Гибелно е да си от простолюдието, докато големите господари си играят играта на тронове, каза Септон Мерибалт. Нали, куче? Джав, съгласи се куче. Е, а ханът има ли си някакво име сега? Попита подрик. Простолюдието го нарича хана на кръстопътя. Старият брат ми каза, че две от племенничките на Маша, Хедъл, пак го били отворили. Вдигнато ягата си. Ако боговете са добри, онзи пушек там, дето се вдига зато бесените ще да е от комините му. Може да го нарекат хана на бесилките, каза Сир Хюл. Каквото име да носеше, ханът беше голям, издигаше се на три етажа над разкалените пътища, с стени, кулички и комини от бял камък, който проблясваше призрачно на фона на сивото небе. Южното му крило бе построено върху грамадни дървени пилони над напуканата унила земя, обрасла с бурени и суха кафява трева. Към северната стена бяха пристроени конюшня с сламен покрив и камбанария. Всички постройки бяха заобиколени с ниска стена от порутени, обрасли с мъх камъни. Поне не е изгорен. В солниците, когато слязоха от сала, завариха само смърт и разруха. Оцелелите бяха избягали, а мъртвите погребани, а латропът на самия град си беше останал, посивял от пепел и непогребан. Въздухът все още миришеше на пушек – а крясъците на разлетелите се над главите им чайки беше почти човешки, като траурна песен над мъртви деца. Замъкът изглеждаше скръбен и запуснат. Сив като пепелищата на околния град, той включваше четвъртита цитадела, обрамчена с крепостна стена, построен така, че да е си изглед към пристанището. Беше здраво залостен и нищо не се движеше по бойниците, освен разветите знамена. Четвърт час трябваше куче да лае, а Септон мерибалт да тропа стоягата си по предната порта, преди най-сетне над тях да се появи някаква жена и да ги попита навъсено по каква работа идат. Беше завалял дъжд. Свят Септон съм аз, добра Лейди, извика и Мерибалт, а това с мене са мирни пътници. Търсим подслон от дъжда и място, край огъня ви за нощта. Жената не се трогна от молбите. Най-близкият хан е на кръстопътя, отвърна им. Не щем странници тук, да ви няма и се скри, и нито молитвите на Мерибалт, нито лаят на куче, нито рогатните на Сир Хюл можаха да я накарат да се върне. Накрая се принудиха да изкарат нощта в горите, под навес от плетени клони. В Хана обаче имаше живот. Още преди да стигнат до портата, Бриен го чу. Удари с чук, глухи, но отчетливи и ритмични, с туманен кантеж. Ковачница, каза Сир Хюл. Или си имат ковач, или призракът на стария ханджия, кове, нов железен дракон. Смуши коня. Дано и готвач призрак да имат. Едно хрупкаво печено пиле ще сложи нещата на място. Дворът на хана се оказа море от разровена кафява кал, която зажвака под копитата на конете. Тук стоманеният кантеж беше по-силен и бриен зърна блясъка на ковашкия, огън от към другия край на конюшнята, задволска кола с чупено колело. Видяй коне, в конюшнята, и малко момченце, което се люлееше на ръждясалите вериги на порутената бесилка, издигната сред двора. На чердака на хана стояха четири момичета и ги гледаха. Най-малкото беше не повече от две годишно и голо. Най-голямото, някъде на 9-10, го беше прегърнало грижовно. Момичета, тичайте да доведете мама. Подвикна им Сир Хил. Момчето скочи от веригата и хукна към конюшните. Четирите момичета се помаяха. След малко едно отвърна. Нямаме майки. Аз имах. Но я убиха. Добави друго. Най-голямото от четирите пристъпи напред, като издърпа малкото зад полите си и попита на Кои сте вие, мирни пътници, търсим подслон. Моето име е Бриен, а това е Септон Мерибалт, знаят го всички и речните земи. Момчето е мой Скуайер, Подрик Пейн, а рицарят Сир Хюл Хънт. Ударите с чука внезапно секнаха момичето ги изгледа отгоре, настръхнало, както може да настръхне само 10 годишно дете. Аз съм върба, сигурно ще искате легла. Легла и ейл. И топло ядене да ни напълни стомасите. Рече сир Хюл Хънт, щом слезе от седлото. Ти ли си ханджийката? Тя поклати глава. Сестра ми Джейни. Няма я. За ядене имаме само конско. Ако сте дошли за курви, няма. Сестра ми ги изгони, но легла имаме. Някои са пухени, но повечето са със слама. И всички са с бълхи, не се съмнявам, рече Серхил. Имате ли пари да си платите? Сребро! Сир Хил се засмя. Сребро ли? За едно спане и за конски бут? Да ни ограбиш ли си решило дете? Искаме сребро. Иначе може да спите в горите с мъртвите. Барба погледна към магарето с вързопите и буретата на гърба. Това храна ли е? Откъде я взехте? От Девиче езеро отвърна Мерибалт. Куче Джафна. Така ли си разпитвате всички гости? Попита Сир Хил. Нямаме много гости. Не и като преди войната. Най-често са връбци или по-лоши. По-лоши, кръдци, отвърна момчешки глас от към конюшнята. Обирници. Бриен се обърна. И видя призрак. Ренли. Чук да я беше ударил в сърцето, нямаше да я заболи толкова. Милорд. Ахна тя. Лорд ли? момчето избута с ръка кичура черна коса, паднал над очите му. Аз съм само ковач. Не е Ренли, осъзна Бриен. Ренли е мъртъв. Ренли умря в ръцете ми мъж на 21. Това е най-обикновено момче. Момче, което приличаше на Ренли първия път, когато дойде в тарт. Не, по-малък е. Челюстта му е по-четвъртита веждите, по-рошави. Ренли беше слаб и жилав, докато момчето имаше тежките рамене и мускулестата десница, присъщи за ковачите. Носеше дълга кожена престилка, но гърдите му отдолу бяха голи. Страните и брадичката му бяха покрити с тъмен къдрав мъх, а косата му беше гъста и рошава. Косата на крал Ренли беше също толкова въглено черна, но той винаги я миеше и решеше. Понякога я подрязваше късо, а друг път я оставяше да порасте до раменете или я връзваше с златна лентичка – но никога не беше разрошена или спластена от пот. А очите, макар да бяха също толкова тъмно сини, при лорд Ренли грееха топло и добродушно, изпълнени със смях, докато очите на това момче бяха пълни с гняв и подозрение. Септон Мерибалт също го забеляза. Нищо лошо не ви мислим, момче. Докато Маша Хедъл държеше този хан, винаги намираше по някоя меденка за мен. Понякога дори ми даваше легло. Стига ханът да не беше пълен. Тя е мъртва, отвърна момчето. Лъвовете я обесиха. Бесенето май е любимото занимание по тези краища. Рече Сир Де Деде имах и аз малко земя тук. Щях да си насъдя коноп, да продавам въжета и да трупам богатство. Всички тези деца. Обърна се Бриен към момичето, нарекло се Върба. Те твои сестри ли са? И братя? Близки братовчеди? Не. Върбае гледаше втренчено по начин, който и беше добре познат. Те са просто... Не знам. Връбците ги водят тук понякога. Други сами намират пътя. Ти като си жена, защо си се облякла като мъж? Септон Мерибалт отвърна вместо нея. Лейди Бриен е девица войн, тръгнала на геройства. Но точно сега и трябва сухо легло и топло огнище. Като на всички нас. Старите ми кокали казват, че скоро ще завали. Имате ли стаи за нас? Не, каза момчето ковач. Да, каза момичето върба. Изгледаха се сърдито. После върба тупна с краче. Те имат храна, джендри. Маничките са гладни. И свири с уста. И като по магия се появиха още деца. Дрипави хлапета с неостригани перчеми изпълзяха изпод чердака, момичета изникнаха по прозорците над двора. Някои стискаха арбалети, опънати и заредени. Могат да го нарекат хана на арбалета. Подхвърли си Сирашкият хан ще е по-на място, помисли Бриен. Уат, ти им помогни с конете, разпореди се върба. Уил, остави го този камък. Не са дошли да ни закачат. Танси, Пейт, тичайте да донесете дърва за огъня. Джон Петака, ти помогни на септона с багажа. Аз ще ги заведа до стаите. Накрая взеха три стаи една до друга, с пухини постели, нощни гърнета и прозорец. В стаята на Бриен имаше и камина за малко дърва плати още няколко петака отгоре. Във вашата стая ли ще спя или с сир Попита Подрик, докато тя отваряше кепенците. Тук не е тихият остров. Можеш да останеш с мен. Назаранта смяташе да продължат сами. Септон Мерибалт отиваше за Нътън, речен за вой и градчето на лорд Харуей, но Бриен не виждаше смисъл да продължава с него. Имаше си куче за компания, а старият брат я беше уверил, че няма да намери Санса Старк по тризавеца. Мисля да стана преди изгрев слънце, докато Сир Хил още спи. Бриен не му беше простила за планински рай. А и както той самият бе заявил, не беше положил клетва за Санса. Накъде ще тръгнем, Сир? Ъл, милейди? Бриен нямаше готов отговор на този въпрос. Бяха стигнали на кръстопътят съвсем буквално. Мястото, където кралският път, крайречният път, и планинският път се сливаха. Планинският път щеше да ги отведе на изток през планините до долината на Арин, където беше властвала до смъртта си Лелята на Лейди Санса. На запад водеше речният път, по на червената вилка до речен пад и брата на дядото на Санса, който бе под обсада, но все още жив. Или можеха да препуснат по кралския път на север, покрай близнаците и през шийката с нейните блата и тресавища, ако успееше да мине, през рова Кайлин и който там го държеше, кралският път щеше да ги отведе до зимен хревет. Или пък мога да хвана по кралския на юг, помисли Бриен, мога да се домъкна до кралски черток, да изповядам провала си на Сир Джайм, да му върна меча и да намеря кораб, който да ме върне в тарт, както ме прикани старият брат. Тази мисъл бе горчива, но част от нея бе закупняла за вечерен замък и за баща й. А друга се чудеше дали Джайм ще я отеши, ако се разридае на рамото му. Мъжете точно това искаха, нали? Меки, безпомощни жени, които трябва да закрилят. Сир, милейди, попитах на къде ще тръгнем, долу в гостната, на вечеря. Гостната гъмжеше от деца. Бриен се опита да ги преброи, но те не стояха нито за миг на едно място, тъй че някой преброи по два и по три пъти, други не успя и накрая се предаде. Бяха събрали масите на три дълги реда и по-големите момчета мъкнеха пейки от дъното. По-големите тук означаваше 10-12 годишни. Джендри беше най-близо до онова, което можеше да се нарече «пораснал мъж». Но заповедите ги крещеше върба, сякаш бе кралица в замъка си, а другите деца – най-обикновени слуги. Ако беше от знатно потекло, командването щеше да е вродено, а подчинението на тях Бриен се зачуди, дали върба не е нещо повече от това, което изглежда. Детете бе много младо и много невзрачно на вид, за да е Санса Старк, но изглеждаше на годините на по-малката и сестра, а дори Лейди Кейтлин бе казала, че Ария нямала красотата на сестра си. Кафява коса, кафяви очи, мършава. Дали е възможно? Помнеше, че косата на Ария Старк е била кафява, но за цвета на очите й не беше сигурна. Кафяво и кафяво, така ли беше, възможно ли е все пак да не е загинала в солниците? Последната дневна светлина гаснеше. Бърба се разпореди да запалят четири мазни лоени свещи и каза на момичетата да поддържат огъня буен и горещ. Момчетата помогнаха на подрик Пейн да разтовари магарето и донесоха осолената треска, овнешко, зеленчуци, орехи и пити сирене. А Септон Мерибалт се запъти към кухнята да нагледа варенето на кашата. Уви портокалите ми свършиха, а се съмнявам, че ще видя още до пролета каза на едно момченце. Ял ли си някога портокал, младок, да го стиснеш и да му измучеш сладкия сок? Момчето поклати глава и септонът разроши косата му. Ще ти донеса един тогас на пролет, ако си добро момче и ми помогнеш да разбъркаме кашата. Сир Хил си смъкна бутушите да си стопли краката на огъня. Штом Бриен седна до него и кимна към другия край на госната. Има петна от кръв, там където души куче, изтъркали са я, но е попила дълбоко в дъските и няма махане. Това е ханът, в който Сандор Клегейн уби трима от хората на брат си, напомни му тя. Така е, съгласи се Хюл. Но кой може да каже дали са първите умрели тук или ще са последните? Да не те е страх от няколко деца, четири щяха да са няколко. Десет щяха да са гъмжило. Това тук е какофония. Децата трябва да се държат овити, в пелени и окачени на стената – докато на момичетата не им порастат циците, а на момчетата – мустаците. Жал ми е за тях. Всички са загубили майките и бащите си. Някои са видели как ги убиват. Хънт завъртя очи из досада. Забравих, че говоря жена. Сърцето ти е кашаво като кашата на септона. Възможно ли е? Някъде дълбоко в нашата мечопачавра се крие майчица, изтерзана от копнеж да роди. Това, което ти се иска, всъщност, е едно сладко розово бепче да ти смучи цицата. Сир Хюл се ухили. Чувал съм обаче, че мъж трябва за това. Съпруг за предпочитане. Защо да не съм аз, ако все още се надяваш да спечелиш облога? Теп, искам да спечеля. Единственото живо дете на лорд Селвин. Познавал съм мъже, които са се женили за малумници и за бебета с окалчета за цена 10 пъти по-малка от тарт. Не съм Ренли Баратеон, признавам, но имам предимството, че още съм между живите. Някои сигурно ще кажат, че това ми е единственото предимство. Един брак би свършил добра работа и на двама ни Земи за мен и замък, пълен сей тия за теб. Махна към децата. Способен съм, уверявам те. Поне едно копеле съм направил, доколкото знам. Не бой се, няма да ти я натреса. Последния път, когато я видях, майка и ме заля с котел вряла супа. Поврата и полази червенина. Баща ми е само на 54 не е толкова стар, че да не може пак да се ожени и новата му жена да му даде син. Риск е, ако баща ти се ожени пак, ако жена му се окаже плодовита, ако детето е момче. Правил съм и по-лоши облози. И си ги губил. Играйте си играта с някоя друга, сир. Казано от девица, която никога с никого не е играла играта. Веднъж само да го направиш, друго яче ще го видиш. В тъмното ще си красива като всяка друга жена. Устните ти са направени за целуване устни, всички устни са еднакви. И всички устни са за целуване. Съгласи се Хънт. Остави тази нощ вратата на стаята си незалостена и ще ти докажа, че е вярно. Ако посмееш, ще си е внух на излизане. Бриен стана и се отмести от него. Септон Мерибалт попита дали може всички заедно да кажат благодарствена молитва, без да поглежда към момиченцето, което пълзеше голо по масата. Да, отвърна върба и дръпна пълзунчето, преди да се е добрало до кашата. Тъй, че всички наведоха глави и благодариха на бащата и майката за щедрите им дарове. Всички, освен чернокосия момък от ковачницата, който скръсти ръце на гърдите си и седеше на въсен, докато другите се молеха. Щом молитвата свърши, Септон, Мерибалт, погледна над масата и рече, а от тебе няма ли обич към боговете, синко? Не и към вашите богове. Джендри стана рязко. Работа ме чака и си излезе без да е хапнал и залък. Някой друг бог ли обича? Попита Хилхант. Господаря на светлината. Изчоролика едно мършаво момче, няма и на шест. Върба го удари с лъжицата си. Бен голямата уста. Ядене има тука. Трябва да ядеш, не да досаждаш на господата и дамата с приказки. Децата се нахвърлиха върху вечерята като вълци върху ранена сърна, грабеха от треската, късаха комати ръжен хляб, и оклепаха с каша навсякъде. Дори грамадната пита кашкавал не оцеля за дълго. Бриен се задоволи с малко риба, хляб и моркови, а Септон Мерибалт даваше по два залака на куче на всеки един свой. Отвън заваля. Вътре огънят пръщеше и госната се изпълни с лаком от дъвчене и чукането на лъжицата на върба по детски глави. Някой ден от това момиченце ще излезе ужасна жена. Мъжът ти ще бере ядове, отбеляза Сир Хюл. Горкият чирак, най-вероятно. Някой трябва да му занесе храна преди да е свършило всичко. Ти си този някой. Тя уви в кърпа комат хляб, сухи ябълки и две парчета пържена треска. Когато Подрик стана да я последва, му каза да си седне и да се наеде. Няма да се бавя. Дъждът се лееше като изведро. Бриен покри храната с гънка от наметалото си. Конете зацвилиха, щом мина край конюшнята. И те са гладни. Джендри беше в конюшнята гологръд под кожената престилка. Биеше с чука по един меч, все едно, че му е враг, потната коса бе паднала на челото му. Тя го погледа за миг. Има очите и косата на Ренли, но не и фигурата. Лорд Ренли беше по-скоро гъвкав, отколкото як. Не като брат си Робърт, чиято сила бе прословута. Чак когато спря да отрие чело, Джендри видя, че стои край него. Какво искаш? Донесох ти вечеря. Махна кърпата да види. Ако исках ядене, Щях да ям. Един ковач трябва да яде, за да си пази силата. Да не си ми майка. Не съм. Остави храната до него. Коя беше майка ти? Теб какво те интересува? Родил си се в кралски черток. Личеше си по говора му, като много други. Вдигна меча и го пъхна в коритото с дъждовна вода да се закали. На жежената стомана изсъска сърдито. На колко години си? Попита Бриен. Майка ти още ли е жива, а баща ти? Той кой беше? Много питаш. Джендри остави меча. Майка ми умря, а баща си така и не го знам. Ти си копеле. Прие го като обида. Рицар съм. Този меч ще си е мой, щом го довърша. Какво ще търси рицар в ковачница? Имаш черна коса и сини очи и си роден в сянката на червената цитадела. Никой ли не е подхвърлял за лицето ти, какво му е на лицето ми, не е грозно като твоето. В Кралски черток трябва да си виждал крал Робърт. Той свира мене, понякога, отдалече, веднъж, в септата на Белор. Златните плащове ни избутаха, за да може да мине, а веднъж си играех близо до калната порта, когато се върна от лов. Беше толкова пиян, че едва не ме стъпка. Голям дебел шопар беше, но по-добър крал от синчетата си. Те не са негови синове. Стани сказа истината в онзи ден, когато се срещна с Ренли. Джофри и Томен изобщо не са синове на Робърт. Но това момче, чуй ме, почна Бриен. И тогава чу Лая на куче, силен и яростен. Някой идва. Приятели, отвърна безгрижно Джендри. Какви приятели? Бриен пристъпи до вратата и надникна през дъжда. Той свира мене. Ще ги видиш много скоро. Може да не искам да ги видя, помисли Бриен, щом първите ездачи зашляпаха излоквите по двора през ромона на дъжда и лая на куче чу подрънкване на мечове и ризници изпод дрипавите им на метала. Преброи ги докато идеха. Двама, четири, шест, седем. Някои бяха ранени, ако се съдеше по това как седяха в седлата. Последният беше грамаден и страховит, голям колкото двама души. Конят му беше грохнал и оцапан с кръв, олюляваше се под тежеста му. Всички ездачи бяха с качулки срещу проливния дъжд, без него. Лицето му беше широко и без косми, с кръгли бузи, покрити с гнойни струпеи. Брия ни съска и извади клетвопазител. Много са, помисли със страх. Много са. Джендри, ще ти трябва меч и броня. Това не са ти приятели. Не са ничии приятели. За какво говориш? Момчето се приближи до нея, счука в ръка. Докато ездачите се смъкваха от конете от юг, изтрещя мълния. За кратък миг вечерната тъмница стана на ден блесна сребристо синя брадва, светлината лъсна по ризници и брони, а под тъмната качулка на водача им бриен, зърна желязна муцуна и два реда стоманени зъби. Джендри също я е видя. Той е. Не е. Само шлемът му. Бриен се постара да скрие страха в гласа си, но устата й бе суха като прах. Съвсем ясно беше кой е понесъл шлема на хрътката. Децата. Вратата на хана се отвори с трясък и върба пристъпи навън в дъжда с арбалет в ръце закрещя нещо на ездачите, но грохотът на мълнията удави думите й. Щом заглъхна, Бриен чу отговора на мъжа в шлема на хрътката. Само да си пуснала стрела по мен, ще ти го наврът той арбалет в путката и ще те начукам с него. После ще ти извадя шибаните очи и ще те накарам да ги изедеш. Гневът в гласа му накара върба да отстъпи назад, разтреперана. Седем, помисли отново Бриен, отчаяна. Знаеше, че няма шанс срещу седем. Никакъв шанс. И никакъв избор. Пристъпи навън под дъжда, склетвопазител в ръка. Остави я, ако искаш да изнасилиш някоя, опитай с мен. Разбойниците се обърнаха към нея като един. Един каза нещо нареч, непозната за бриен. Грамадният с широкото бяло лице и злобно. Мъжът с шлема на хрътката се засмя. Още по-грозна си, отколкото те помнех. По-скоро коня ти бих наебъл. Конени трябват на нас. Обади се един от ранените. Свежи коне и малко храна. Гонят ни разбойници. Дайте ни конете си и се махаме. Няма да ви закачим майната му на това. Разбойникът в шлема на хръдката издърпа бойната брадва от седлото. Искам да й отсека шибаните крака. Ще я сложа после да стои на чуканите и да гледа, докато шиба му ная сърбалета. С какво? Заяде го Бриен. Шагуел каза, че са ти отрязали мъжеството заедно с носа. Искаше да го предизвика и успя. Той зарева рогатни и се хвърли към нея, краката му замятаха пръски черна вода. Другите се задържаха назад да погледат веселбата, точно както се беше молила. Бриен остана на място като скала и зачака. Дворът беше тъмен и кълта бе хлъзгава. По-добре да го оставя той да ме нападне. Ако боговете са добри, ще се подхлъзне и ще падне. Боговете не бяха толкова добри, но мечът и беше, пет стъпки, четири стъпки, сега преброи Бриен и клетвопазител и свистя нагоре да срещне острема му. Стомана изтрещя в стомана, острието се вряза през дрипите и разпра плетената ризница, докато брадвата му връхлиташе върху нея. Бриен се извъртя и отново го посече в гърдите. Плувнал в кръв, той зарева от ярост. Курво! Грозотио! Кучко! На псето си ще те дам да те шиба, проклета кучко! Брадвата му се въртеше в убийствени дъги, жестока черна сянка, която лъсваше сребърна с всеки блясък на мълните. Бриен нямаше щит, с който да отбие ударите. Можеше само да отстъпва назад и в страни, да пробягва насам натам, щом брадвата му полетеше към нея. Веднъж кълта подаде под петата й и тя едва не падна, но успя някак да се задържи, макар брадвата да облиза лявото и рамо и болката за миг да я заслепи. Спипа я кучката извика един, а друг, да я видим как ще се отърве от следващия удар. Отърва се благодарна, че само гледат. По-добре, отколкото ако се намесеха. Не можеше да се бие с седмина, не и сама, макар и един-двама да бяха ранени. Старият сир Гудвин отдавна беше в гроба, но тя го чу как шепне в ухото й. Мъжете винаги ще те подценяват, говореше й. А гордостта им ще ги кара да искат да те премахнат бързо, иначе ще се каже, че жена ги е затруднила. Остави ги да си изчерпят силата в гневни атаки, докато ти пазиш своята. Чакай и гледай, момиче, чакай и гледай. И сега тя чакаше, гледаше, отдръпваше се в страни и назад, и пак в страни, се чеше ту към лицето, ту в краката му, към едната или другата ръка. Ударите му ставаха все по-бавни, братвата натежаваше в ръката му. Бриен го обърна така, че дъждът да бие в очите му и направи две бързи стъпки назад той размаха отново брадвата над главата си, сругътня и се втурна към нея, едното му стъпало се хлъзна в кълта. И тя скочи да срещне устрема му, с двете длани на дръжката на меча. Стремглавият му штурм го докара право на острието, клетвопазител се вряза през плат, през ризница и кожа, и още плат, дълбоко в корема и навън през гърба, като изтърга в гръбнака му. Брадвата падна от хлабавите му пръсти, Сблъскаха се, лицето на Бриен се натресе в шлема с кучешката глава. Усети хладния, мокър метал на бузата си. Дъжд се стичаше на реки по стоманата, а що молнията блесна отново, видя болка, страх и неверие и зад очните прорези. Сапфири, прошепна му и завъртя силно меча, а той потръпна. Тежестта му се смъкна върху и, и след миг прегръщаше труп под черния дъжд. Отстъпи назад, остави го да падне. И за хапката връхлетя срещу нея с Срути се върху и като лавина от мокра вълна и млечно-бяла плът, събори я и я затисна на земята. Паднаха в локва и плисналата вода влезе в носа и очите й. Всички въздух й беше изтръгнал, а главата й изпращя в някакъв камък. Не, успя само да извика, преди тежеста му да я затисне дълбоко в калта. Едната му ръка беше във въздуха и дърпаше главата й другата търсеше гърлото й. Клетвопазител го нямаше, отскубнал се бе от ръцете й. Имаше само две голи ръце, с които да го отбие, но когато заби юмрук в лицето му, беше все едно, че бие в топка мокро бяло тесто. Той изсъска отгоре й, удари го още веднъж и още, и още заби с ръба на дланта по окото му, но той все едно не усещаше ударите й. Впи ногти в китките му, но от това хватката му само стана още по-здрава, макар от раните да потече кръв, смазваше я, задушаваше я. Забута раменете му да го отблъсне, но беше тежък като кон, не можеше да го помръдне. Понече да го удари с коляно в слабините, но коляното и потъна в мекия му корем. Захапката изпрахтя и изкубна кичур от косата й. Камата ми. Бриен отчаяно се вкопчи в тази мисъл. Ръката й залази надолу между двамата, пръстите зашариха под меката в мириса на плът и най-сетне докопаха дръжката. Захапката вкопчи двете си шепи около шията й и заблъска главата й в земята. Мълнията блесна отново, този път в черепа й, ала пръстите й някак се стегнаха и издърпаха камата от канията. С него отгоре не можеше да я вдигне за забиване, затова я е натисна здраво под корема му. Нещо топло и влажно потече между пръстите й. Захапката й съска отново, по-силно отпреди, и пусна гърлото й, колкото да я удари в лицето. Изпукаха кости и болката за миг я ослепи. Когато посегна да го посече отново, той изтръгна камата от пръстите й, натресе коляно в ръката й под лакът я и я прекърши. После сграбчи отново главата й и продължи да се мъчи да я откъсне от раменете. Бриен успя да чуе лая на куче и мъжки викове и между грохота на мълниите чу трясък на стомана в стомана. Сир Хил помисли. Сир Хил се е включил в боя. Но всичко това бе сякаш някак далечно и маловажно. Светът ти не бе по-голям от двете ръце на гърлото й и лицето над нея. Дъждът се стичаше от качулката му. Дъхът му вонеше на гнило сирене. Дробовете изгаряха за въздух, а бурята без заточите й заслепяваше я. Вътре в нея пращяха кости. Остата на захапката зейна, невъзможно широка. Тя видя зъбите му, жълти, криви и остри. Когато се затвориха върху мекото месо на бузата й. Едва го усети. Тъмен въртоп я повличаше надолу. Все още не мога да умра, каза си. Все още трябва да направя нещо. Остата на захапката се дръпна, пълна с кръв и месо. Той изплю, ухили се и се впи отново в платай. Този път сдъвка и го преглътна. Той ме яде, осъзна тя, но вече нямаше сила да се бори с него. Беше все едно, че се рее над себе си и гледа ужаса, сякаш се случва с друга жена на някое глупаво момиче, въобразило си, че е рицар. Скоро ще издъхна, каза си. Тогава ще е все едно дали ме яде. Захапката вдигна глава и устата му заина отново, нададе вой и показа езика си. Беше с остър връх, капеше кръв и беше дълъг, по-дълъг, отколкото трябваше да е един език. Плъзгаше го навън и вътре, навън и вътре, червен, мокър и лъскав, гнусна гледка и скверна езикът му е цяла стъпка дълъг. Помисли Бриен малко преди мракът да я погълне. Я, че той почти прилича на меч. Джайм, токата стегнала плаща на сир Бриндан Тали, беше черна риба, кована от гагът и злато. Ризницата му бе тъмно сива. Върху нея носеше на бедреници, на гърленик, ръкавици, на раменници и на коленници, все от черна стомана. Ала съвсем не толкова тъмни, колкото на въсеното му лице чакаше Джайм Ланистър в края на подвижния мост, яхнал заметнат с чул в червено и синьо кестеня в жребец. Не ме обича. Лицето на тъли бе като гранит, набраздено дълбоко и обрулено от ветровете под четинестата сива коса. Но Джайм все още виждаше в него великия рицар, който някога беше омаял един склайер с приказки за рицарите на деветте петака. Копитата на чест зачаткаха по дъските на моста. Джайм дълго беше премислил дали да облече златната си броня или бялата за тази среща. Накрая избра кожен елек и пурпурен плащ. Спря на растек от сир Бриндън и сведе глава пред стария мъж. Крале обиецо, рече Тали. Това, че първата дума, изтръгнала се от устата му, бе тази говореше много, но Джайм бе решен да сдържа гнева си. Черна рибо, отзова се той. Благодаря, че дойде, Вярвам, че си се върнал, за да изпълниш клетвите, които изрече пред племенницата ми, заговори Сир Бриндан. Доколкото помня, обеща на Кейтлин дъщерите и в замяна на свободата си. Стегна уста, но не виждам момичетата. Къде са? Трябва ли да ме принуждава да го казвам? Не са в ръцете ми. Жалко. Желаеш ли да подновиш пленничеството си? Старата ти килия още е на разположение. Послали сме нови черги на пода и хубаво ново ведро, в което да се ра, не се съмнявам. Предвидливо от ваша страна, сир, но се боя, че се налага да откажа. Предпочитам удобствата на павилиона си. Докато Кейтлин се радва на удобствата си в гроба, нямам ръка в убийството на лейди Кейтлин, можеше да отвърне, а дъщерите й бяха изчезнали, преди да стигне кралски черток. На езика му беше да каже за Бриен и за меча, който й беше дал, но черната риба го гледаше с погледа на Едърт Старк, когато го завари на железния трон с кръвта на лудия крал по меча му. Дойдох, за да говорим за живите, не за мъртвите, за онези, които няма нужда да умират, но ще умрат. Освен ако не ти предам речен пат. Затова ли заплашвате да обесите Едмур? Очите на тъли под рунтавите вежди бяха като камък. Племенникът ми е белязан за смърт, каквото и да направя. Тъй, че го обесете и да се свърши. Допускам, че на Едмур също толкова му е умръзнало да стои на онази бесилка, колкото на мен да го гледам там. Риман Фрей е проклет глупак. Ясно беше, че шутовският му фарс Седмор и бесилката само бе направил черната риба по-неотстъпчив. Ти държиш лейди Сибил Уестерлинг и три от децата й. Ще върна племенника ти в замяна на тях. Както върна на Кейтлин дъщерите или, Джайм не си позволи да се поддаде на провокацията. Стара жена и три деца срещу твоя сеньор. Сделката е по-добра, отколкото може да си се надявал. Сир Бриндън отвърна с корава усмивка. Не ти липсва наглост, кралеобиецо. За жалост да се пазариш с престъпници, е все едно да строиш върху свлачище. Кет трябваше да помисли добре, преди да се довери на такива като теб. На Тирион се довери тя, за малко щеше да каже Джайм, дяволчето измами и нея. Обещанията, които дадох на Лейди Кейтлин, бяха изтръгнати от мен с острието на меча, а клетвата, която даде на Ерис, усети как призрачните му пръсти потръпнаха. Ерис не е част от това. Ще размениш ли уестерлингите за Едмур? Не. Моят крал довери кралицата си да я пазя и се заклек да я опазя. Няма да ти я предам за фрейски клуб. Момичето беше оправдано. Няма да пострада. Имаш думата ми за това. Думата ти за чест. Сир Бриндън повдигна вежда. Знаел ли си изобщо някога какво е чест? Кон ще дам клетвата, която поискаш. Спести ми го, кралеобиецо. Няма. Сви знамената си и отвори портите и ще пощадя живота на хората ти. Които пожелаят да останат в речен пат в служба на лорд Емон, могат да го сторят. Останалите ще са свободни да идат където пожелаят, но ще поискам да предадат оръжията и бронята си. И докъде ли ще стигнат обезоръжени, преди да им връхлетят, разбойниците, не смееш да им позволиш да се присъединят към лорд Берик, знаем го и двамата. А с мен какво? Ще ме преведеш през кралски чуток, за да умра като Едърт Старк? Ще ти позволя да облечеш черното. Копелето на Нед Старк е лорд, командират на нощния страж. Черната риба присви очи. И това ли го уреди баща ти? Кейтлин изобщо не вярваше на момчето, доколкото помня, не повече отколкото вярваше на Теон Грейджуи. Изглежда беше права и за двамата. Не, сир, не мисля. Ще умра с меч в ръка, почервенял от лъвска кръв. Кръвта на тали е също толкова червена. Напомни му, Джайм, ако не предадеш замъка, трябва да го штурмувам. Ще умрат стотици, стотици мои, хиляди твои. Гарнизонът ви ще загине до последния мъж. Знам я тази песен. На мелодията на дъждовете на Кастамир ли я пееш, мъжете ми по-скоро ще умрат на крака в бой, отколкото на колене, под брадвата на палача. Не върви добре. Това упорство до нищо добро не води сир. Войната свърши и вашият млад вълк умря. Убит в нарушение на всички святи закони на гостоприемството. Дело на Фрей, не мое, наречи го както искаш. Вони на Тиви Ланистър. Джайм не можеше да го отрече. Баща ми също е мъртъв. Бащата да много съди справедливо. Да. Страхотна перспектива. Аз щях да убия Роб Старк в шепнещия лес, ако можех да се добера до него. Изпречиха ми се някои глупци. Важно ли е как загина момчето? Все едно е умрял, а с него и кралството му. Явно си не само сакат, но и сляп. Вдигни си очите, и ще видиш, че вълчището още се вее над стените ни. Видях го. Самотно изглежда. Харанхъл падна и морски страж и давиче езеро. Бракън преклониха глави, а Титус, Блекуд го приковаха на гарвановото дърво. Пайпер, Ванс, Мутън, всичките ви знаменосци се покориха. Остава само речен път. 20 пъти ви надвишаваме по брой. 20 пъти повече хора, значи 20 пъти повече храна. Колко добре сте снабдени, милорд? Достатъчно добре, за да седим тук до края на дните, ако трябва, докато не измрете от глад зад стените си. Изрече лъжата толкова дръско колкото можеше с надеждата, че лицето му няма да го издаде. Черната риба не се подлага. До края на вашите дни, може би. Нашето продоволствие е изобилно, макар да се боя, че не сме оставили много по нивите за гости. Можем да си докараме по реката от близнаците, отвърна Джайм. Или през хълмовете, ако се стигне до това. Щом казвате Цир, не бих оспорвал думата на доблестен рицар като вас. Джайм настръхна от презрението в тона му има по-бърз начин да решим спора. Двобой. Моят поборник срещу вашия. Чудех се кога ли ще стигнете до това. Сир Бриндън се изсмя. Кой ще е? Силният глиган. Адам Марбранд. Черния Олдър Фрей. На две си се над коня. А защо не вие и аз, сир? Това, виж, би било сладка битка. Помисли Джайм. Чудесна храна за певците. Когато ме освободи, лейди Кейтлин ме накара да се закълна, да не вдигам оръжие срещу старки или тали. Страшно удобна клетва сир, лицето му потъмня. Страхливец ли ме наричате? Не, наричам ви сакат. Черната риба кимна към златната ръка на Джайм. И двамата знаем, че не можете да се биете с това. Имах две ръце. Били захвърлил живота си заради гордост и шепна глас в ума му. Някои биха казали, че сакат срещу старец са равни. Освободете ме от клетвата пред Лейди Кейтлин – и ще се срещна с вас меч срещу меч. Ако спечеля, речен пат е наш. Убиете ли ме, ще вдигнем обсадата. Сир Бриндън отново се изсмя. Колкото и да ми се иска да ти отнема златния меч и да изтръгна черното ти сърце, обещанията ти нищо не струват. Нищо не бих спечелил от смъртта ти, освен удоволствието да те убия и няма да рискувам живота си за това, колкото и малък да е рискът. Беше добре, че Джайм не носеше меча си иначе щеше да го извади, и ако Сир Бриндън не го убиеше, то стрелците на стените със сигурност щяха да го сторят. Има ли условия, които би приел? Попита той черната риба. От тебе ли? Сир Бриндън свира мене. Не. Защо изобщо дойде тогава да преговаряш с мен? Обсадата е нещо ужасно досадно. Исках да видя той твой чукан и да чуя какви извинения ще си направиш труда да ми предложиш за последните си грехове оказаха се по-жалки, отколкото очаквах. Винаги си ме разочаровал краля Черната риба обърна коня си и подкара към речен пад. Протикулът се спусна рязко след него и железните му шипове дълбоко се врязаха в калната земя. Джайм завъртя главата на чест за дългата езда назад към обсадните линии на Лани Спорт. Усещаше стотици погледи върху себе си. На мъжете на тъли по бойниците, на фрейта от тата креката. Ако не са слепи, всички ще разберат, че е захвърлил предложението в лицето ми. Налагаше се да штурмува замъка. Добре, какво толкова? Още една нарушена клетва от кралеобиеца. Само още едно, говно във ведрото. Джайм беше решен да е първият мъж на бойниците. И с тази ми златна ръка, най-вероятно първият, който ще падне. Малкия лю задържа юздата му, а Пек му подаде ръка, за да се смъкне от седлото. Нимаме мислят за толкова сакат, че да не мога да сляза сам. Как се справихте, ми, лорд? Попита го му сир давен. Никой не заби стрела в задника на коня ми. Иначе не мога да се похваля с нещо повече от сир риман. Направи гримаса. Сега вече няма начин да не направим червена вилка още по-червена. Себе си обвинявай за това, черна рибо. Не ми остави избор. Свикай военен съвет. Сира дам, силния глиган, Форли Престър, нашите речни лордове там. И приятелите ни Фрей. Сир Риман, Лорд Емон, когато благоволят да доведат. Събраха се бързо. Лорд Пайпер и двамата лордове Ванс дойдоха да говорят от името на покаялите се лордове на Тризъбеца, чиято вярност те първа щеше да се изпита. Западът бе представен от Сир Давен, Силния Глиган, Адам Марбранд и Форли Престър. Към тях се присъедини и лорд Емон Фрейс Лейди съпругата си. Леди Джена се настани на походния стол с поглед, готов да убие всеки мъж, дръзнал да успори присъствието й. Не го успори никой. Фрейта пратиха Сир Уолдър Реки с прозвището Уолдър Копелето и първородния син на Сир Риман. Пребледнял и слаб мъж с остър нос и спластена черна коса. Под синия плащ от тагнешка вълна Едвин носеше леко цива телешка кожа, извезан изкусно с злато. Говоря от името на дома Фрей, заяви той тази сутрин баща ми е неразположен. Сир давен и сумтя. Пиян ли е? Или само махмурлия е от снощи? Едвин имаше тънка и зла усмивка на скаперник. Лорд Джайм, длъжен ли съм да търпя подобна невежливост? Вярно ли е? Попита Джайм. Баща ви наистина ли е пиян? Фрей стисна усни и завъртя око към Сири Лин Пейн, който стоеше до входа на палатката в ръждивата си ризница и с меча, штръкнал над рамото му. Той, Баща ми има болен стомах, милорд. Червеното вино му помага за храносмилането. Трябва да е смилал цял проклет мамут, подхвърли сир Давен. Силният глиган се изсмя, а лейди Джена се закикоти. Стига, спря ги Джайм. Замък имаме да превземаме. Когато баща му оглавяваше бойния си съвет, оставяше полководците си да се изкажат първи. Беше решил да направи същото. Как да действаме? Да обесим Едмурта ли за начало? Призова лорд Емон Фрей това ще покаже на сир Бриндан, че не се шегуваме. Ако пратим главата на сир Едмур на Чичумо, това може да го подтикне да се предаде. Бриндан черната риба не се подтиква толкова лесно. Карил Ванс, владетелят на замъка под слон за пътника, изглеждаше унил. Половината му шия бе покрита с рожден белек, червен като петно от вино. Собственият му брат не можа да го подтикне към брачно ложе. Сир Давен поклати рошавата си глава. Трябва да штурмуваме стените, казвам ви го през цялото време. Обсадни кули, стълби, овен да разбие портата, това ни трябва тука. Аз ще поведа штурма. Заяви силния глиган. Да накараме рибата да опита стомана и огън. Това викам аз. Стените са мои, опана се лорд Емон, и портата, която искате да разбиете, е моя. Извади за кой ли път свитъка от ръкава си. Лично крал Томен ми го даде. Всички сме ти виждали документа. Чичо, сряза го Едвин Фрей. Защо не идеш да го размахаш на черната риба веднъж? Штурмуването на стените ще е кръвопролитие, рече Адам Марбранд. Предлагам да изчакаме безлунна нощ и да пратим десетина избрани мъже през реката в лодка с приглушени весла. Могат да изкатерят стените с въжета и куки и да отворят портата отвътре. Аз ще ги водя, ако съветът реши. Глупост, заяви копелето Уолдър Реки. Сир Бриндън няма да го подведеш с такива хитрини. Пречката е черната риба. Съгласи се Едвин Фрей. Шлемът му е с черна пастърва на гребена и лесно се отличава отдалече. Предлагам да доближим обсадните кули, да ги напълним с стрелци и да атакуваме стените. Това ще доведе Сир Бриндън на бойниците с все шлема му. Стрелците да си намажат стрелите с говна и да вземат шлема му за мишена. Щом Сир бриндан умре, речен пат е наш. Мой, изтвърча лорд Емон. Речен пат е мой. Рожденият белек на лорд Карил потъмня. Говната ли ще са твоят принос, Едвин? Смърт на отрова, не се съмнявам. Черната риба заслужава по-благородна смърт и аз съм този, който ще му я даде. Силният глиган удари си умрук по масата. Ще го предизвикам на двубой. Боздоган, брадва или меч, все едно. Старецът ще ми е мръвката че защо да ви приема предизвикателството, Сир? Попита Сир Форли Престър. Какво може да спечели от такъв дуел? Ще вдигнем ли обсадата в случай, че спечели? Не го вярвам. Нито ще го повярва той. Двобой няма да донесе нищо. Бриндън Тали го знам, откакто бяхме с Куайри двамата, на служба при лорд Дари, заговори Норбърт Ванс, слепият владетел на Атранта. Ако се съгласят господата да ида да поговоря с него, и да се опитам да го накарам да разбере колко безнадежно му е положението. Разбира го той много добре, каза Лорд Пайпер. Беше нисък, дебел и кривокрак, с буйна рижа коса, бащата на един от скуаерите на Джайм, приликата с момчето беше неоспорима. Той съвсем не е глупав Норбърт. Има очи и достатъчно разум, за да се предаде на такива като тези. Махна грубо към Едвин Фрей и Олдър реки. Едвин настръхна. Ако ми Лорд Пайпер намеква, че не намеквам Фрей. Казвам каквото мисля открито, като честен човек. Но вие какво разбирате от честност? Подли и лъжливи невестулки, това е цялата ви сган. По-скоро бих изпил половница с пикня, отколкото да приема думата на който и да било Фрей. Надвеси се над масата. Къде е Марк? На това ми отговори. Какво направихте с сина ми? Беше гост на проклетата ви сватба. И ще си остане наш почетен гост, заяви Едвин. Докато не докажете лоялността си към негово величество крал Томен. Петима марицари и 25 ратници отидоха с Марк в близнаците, отвърна Пайпер. И те ли са ваши гости, Фрей, някой от рицарите, може би. Другите получиха каквото заслужават. Няма да е зле да си държите зад зъбите изменнически език. Пайпер, ако държите наследникът, ви да се върне цял. Съветите на баща ми никога не тръгваха така, помисли Джайм. Пайпер скочи и изръмжа. Това го кажи с меча в ръка, Фрей. Или знаеш да се биеш само с говна. Острото лице на Фрей пребледня. Уолдър реки до него се изправи. Едвин не борави с меча, но аз да, Пайпер. Ако имате повече забележки, елате да ми ги кажете отвън. Това е военен съвет, а не война, напомни им Джайм. Седнете и двамата. Не помръднаха. Веднага, Уолдър реки си седна. Лорд Пайпер. Не се усмири толкова лесно. Измърмори рогатня и излезе от палатката. Да прати ли хора да го довлекат обратно, Милорд? Попита сир давен. Сир и лин пратете, прикания двинфрей, трябва ни само главата му. Карил Ванс се обърна към Джайм. Лорд Пайпер го каза от скръп. Марк е първородният му син. Онези рицари, които го съпроводиха до близнаците, бяха племенници и братовчеди до един предатели и бунтовници, искаш да кажеш. Израмжа Едвин Фрей. Джайм го погледна хладно. Близнаците също бяха взели страната на младия вълк. А след това го предадохте. Това ви прави два пъти по-големи изменници от Пайпер. Видя с удоволствие как Едвин се вкисна и усмивката му умря. Достатъчно съвет изтърпях за един ден. Приключихме. Заемете се с подготовката си, господа. Ще атакуваме призори. Благородниците заизлизаха от палатката. Вятърът бе задухал от север и до носа на Джайм стигна вонята от лагера на Фрей отвъд повален камък. На другия бряг, на високата сива платформа на бесилката, стоеше самотен Едмур Тъли с клупа на шията. Леля му си тръгна последна, всъщност предпоследна, с мъжа си по петите. Лорд, племеннико, заинати се емон. Тази атака на владението ми не трябва да го правите. Запреглъща ябълката на гърлото му за подскача. Не трябва, аз забранявам. Пак беше дъвкал горчивец. На устните му изби розова слюнка. Замъкът е мой, имам си документ, подпечатан от краля, от малкия томен. Аз съм законният владетел, наречен Пат и... Не си, докато е жив Едмур, тали, сряза го Лейди Джена. Той е смеко сърце и глава знам. Но докато е жив, е опасен. Какво смяташ да направиш за това, Джайм, черната риба, е опасният, не Едмур. Едмур го оставете на мен. Сир Лайл, Сир Илин. Придружете ме, ако обичате. Време е да я посетя тази бесилка. Повален камък беше по-дълбока и по-бърза река от червената вилка, а най-близкият брод бе на няколко левги нагоре по течението. Салът тък му беше тръгнал през водата с Олдър, Реки и Едвин Фрей, когато Джайм с двамата мъже стигна до Кея. Докато чакаха да се върне, Джайм им каза какво иска. Сирилин се изплюва водата. Щом тримата слязоха от сала на северния бряг, една войнишка курва предложи на силния глиган да го задоволи с уста. Духа и на приятеля ми тука, отвърна Сир Лайл и я е бутна към сирилин. Жената се изсмя и понече да целуне пейн по устните, но като видя очите му, се сви и побягна. Пътеките между войнишките огньове бяха разкалени, рядка кафява кал, омесена с конска тор и разровена от копита и бутуши. Накъдето и да погледнеше, Джайм виждаше близначните кули на дома Фрей по щитове и знамена, сини на Сиво поле, наред с гербовете на по-малките домове, заклети на Брода, чаплата на Еленфорд, вилата на Хайк, трите клонки имел на лорд Чарлтън. Пристигането на кралеобиеца не остана незабелязано. Старица разпродаваща прасенца с окалчета от един кош го зяпна един рицар с полупознато лице се смъкна на коляно. А двама маратници пикаеха в изкупа, се обърнаха и се опръскаха един друг. Сир Джайм подвикна някой след него, но той продължи без да се обръща. Зърваше около себе си лица на мъже, които се беше опитвал да убие в шепнещия лес, където Фрей се сражаваха под знамената с вълчището на Роб Старк. Златната му ръка висеше тежко на хълбука. Правоъгълният павилион на Риман Фрей беше най-големият лагера сивите му стени от зебло бяха съшити от квадрати, наподобяващи каменен зид. А двата му върха напомняха за близнаците. Далеч не толкова неразположен, Сир Риман явно се беше отдал на забавление. И зад платнените стени се носеше пиянски женски смях, примесен с звуците на лютня и глас на певец. С вас ще се разправям по-късно, Сир, помисли Джайм. Уолдър Реки стоеше пред своята палатка и говореше с двама маратници. Щитът му носеше герба на дома Фрей, с обърнати цветове и червена ивица косо през двете кули. Копелето видя Джайм и се намръщи. Най-хладното подозрение, което съм виждал. Този е по-опасен от всеки от законните си братя. Бесилката беше вдигната на 10 стъпки над земята. В подножието й стояха двама макопиеносци. Не можете да се качите без позволението на сир Риман, каза единият на Джайм. Според това, мога. Джайм потупа с пръст дръжката на меча. Въпросът е през или трябва да мина, копяносците се отдръпнаха. Владетелят на речен пад стоеше на бесилката, вторачен в дупката в пода. Босите му крака бяха черни, покрити с напука на кал. Беше само попрогизнала коприне на риза на червените и сини и вици на тъли и примката на шията. Щом чу стъпките на Джайм, вдигна глава и облиза пресъхналите си, напукани устни. Кралеобиецо, очите му се разшириха, щом видя Сир Илин. По-добре меч, отколкото въже, направи го пейн. Сир Илин, каза Джайм. Чухте, лорд ли? направете го. Мълчаливия трицър стисна големия меч с двете си ръце. Дълъг беше и тежък, и остър, колкото можеше да е проста стомана. Напуканите устни на Едмур замърдаха беззвучно. Щом Сирилин вдигна меча нагоре и назад, той затвори очи, замахна и мечът и свистя. Не, спрете, не. Едвин Фрей се качи задъхан при тях. Баща ми идва, бърза, колкото може. Джайм, ти трябва да. Милорд ще ми отива по-добре. Фрей, прекъсна го Джайм. И няма да е зле да избягвате всяко трябва в думите си, насочени към мен. Сир Риман се изкачи с тежки стъпки на платформата, придружен от пачавра с чорлава сламена коса, пияна колкото него. Роклята я покриваше отпред, но някой бе развързал връзките й до пъпа и гърдите й се бяха изсипали навън. Бяха едри и тежки, с големи кафяви зърна. На главата й стоеше кривната коронка от кован бронз, с всечени руни и овенчана с остриета на малки черни мечове. Видя Джайм и се изсмя. Седем ада, а този пък кой е? Лорд, командират на кралската гвардия, отвърна с хладна очтивост Джайм. Бих могъл да попитам същото за вас, ми лейди, лейди, не съм лейди. Аз съм кралицата. Сестра ми ще се изненада, като го чуе. Коронова ме самият лорд Триман. Поклати пишните си бедра. Аз съм кралицата на курвите. Не. И тази титла я държи сладката ми сестричка. Помисли Джайм. Сир Риман намери кораж да проговори. Затваряй си устата парцал. Лорд Джайм не иска да слуша курвенски глупости. Този фрей беше набит, с широко лице, малки очи и тлъсти гуши. Дъхът му вонеше на вино и лук. Кралици ли правим? Сир Риман, попита хладно Джайм. Тъпо, тъпо колкото тази работа с лорд Едмур. Дадох предупреждение на черната риба. Казах му, че Едмур ще умре, ако не предаде замъка. Наредих да се вдигне тази бесилка, за да им покажем, че заплахите на сир Риман Фрей не са празна приказка. Приморския страж синът Милоудър направи същото с Патрик Малистър и лорд Джейсън се покори, но черната риба е студен човек. Отказаните тъй, и че тъй, че обесихте лорд Едмур, мъжът пред него почервеня. Милорд, дядо ми, ако го обесим, няма да имаме заложник. Сир, преценихте ли това? Само глупак отправя закани, които не е готов да изпълни. Ако аз ви заплаша да ви ударя в случай, че не си затворите устата, а вие дразнете да проговорите, какво ще направя според вас, сир? Вие не разби, Джайм го удари. Сопъкото на златната ръка. Силата на удара отпрати Сир Риман в обятията на курвата му. Дебела глава имате, Сир Риман, и дебел врат също. Сири Лин, колко удара ще идат да го посечете този врат? Сири Лин вдигна един пръст пред носа си. Джайм се изсмя. Празна хвалба. Според мен ще са три. Риман Фрей падна на колене. Не съм направил нищо, освен пиянство и курварство. Знам. Аз съм наследникът на Брода. Не можете да. Предупредих те за говоренето. Риман пребледня. Пияница, глупак и страхливец. Лорд Уолдър дано да го надживее този, иначе с Фрей е свършено. Освободен сте, сир, освободен. Чухте ме. Махайте се. Но къде да отида? Фада или у дома си, както предпочитате. Само гледайте да не сте в лагера. Утре по изгрев слънце. Можете да си вземете кралицата на курвите, но не и короната й. Джайм се обърна към сина на Сир Риман. Едвин, предавам ти командването на баща ти. Постарай се да не си толкова глупав като него. Едва ли ще представлява голяма трудност, ми лорд? Известете лорд Уолдър. Короната иска всички негови пленници. Джайм махна с златната си ръка. Сир Лайл, вдигнете го. Едмур тъли беше рухнал по очи на платформата, когато мечът на Сир и Лин разсече въжето на две. На врата му още висеше стъпка плетен коноп. Силният глиган сграбчи края му, дръпна го на крака и се изсмя. Риба на каишка. Това не бях го виждал досега. Двамата фрей се отдръпнаха пред тях. Под бесилката се беше струпала тълпа и Джайм забеляза мъж с лютня в ръка. Ти, певецът, е никой не каза и дума на връщане към сала, певецът на сир Риман ситнеше по петите им. Но щом се отпласнаха от брега и поеха към южната страна на повален камък, Едмур тали сграбчи Джайм за ръката. Защо? Ланистър плаща дълговете си, помисли Джайм. А ти си единствената останала ми монета. Приеми го като сватбен дар. Едмур го зяпна с тревога. С сватбен дар, казаха ми, че жена ти е хубава би трябвало да я е задалегнеш с нея, докато убиваха сестра ти и твоя крал. Изобщо не знаех. Едмур облиза на поканите си усни. Пред спалнята свиреха цигулари. А лейди Рослин те разсейваше. Тя, те я накараха да го направи, лорд Уолдър и другите. Рослин изобщо не искаше, плачеше. Но мислех, че е заради. Гледката на клюмналото ти мъжество? Да, това би разплакало всяка жена, сигурен съм тя носи детето ми. Не, помисли Джайм. Твоята смърт расте в корема й. Като се върна в павилиона си, освободи силния глиган и сирилин, но не и певеца. Скоро може би ще ми потрябва песен, каза му. Лю за топли вода за госта ми. Намери му чисти дрехи, пия. Без никакви лъвове по тях, моля. Пек, вино за лорд ли. Гладен ли си, Едмур? Какво имаш предвид? Чичо ти е старец. Доблестен е, да, но най-добрите години от живота му са изтекли. Няма си млада жена да скърби за него, нито дечица, които да брани. Единственото, за което може да се надява черната риба, е хубава смърт, но тебе те чакат години живот, Едмор. И ти си законният владетел на дома Тъли, не той, твоят чичо служи на твоето благоволение. Съдбата на речен пат е в твоите ръце. Едмор го зяпна. Съдбата на речен пат предаваш замъка и никой няма да умре. Хората ви могат да си отидат в мир или да останат да служат на лорд Емон. На сир Бриндън ще се позволи да облече черното столкова от гарнизона, колкото поискат да се присъединят към него. Ти също в случай, че валът те привлича. Можеш да заминеш в скалата на Кастърли като мой пленник и да се радваш на всички удобства и почет, каквито се полагат на заложник с твоя ранг. Ще пратя жена ти с теб, ако искаш. Ако детето й е момче, ще служи на дома ланистър като паш и скуайер. А щом спечели рицарството си, ще го дарим с някакви земи. Ако Рослин ти даде дъщеря, ще се погрижа да е с добра зестра, щом порасте достатъчно за женене. Ти самият може да бъдеш опростен, щом свърши войната. Нужно е само да предадеш замъка. Едмур вдигна ръце от коритото и погледа стичащата се между пръстите му вода. А ако не се предам... Трябва ли да ме принуждаваш да го казвам? Пия стоеше на входа на шатрата с наръч дрехи. Склаерите му също слушаха, както и певецът. Нека чуят. Помисли, Джайм. Цял свят да чуе. Все едно. Усмихна се на сила. Видя войските ни, Едмур. Видя стълбите, кулите, требошетите, овните. Ако дам командата, братовчет ми ще прехвърли рова и ще разбие портата ви. Ще загинат стотици, повечето ваши. Бившите ти знаменосци ще са първата вълна на штурма, тъй че ще започнеш деня с избиване на бащите и братята на мъжете, които загинаха за вас при близнаците. Втората вълна ще са хората на Фрей, от тях имам физобилие. Моите от запад ще ги последват, когато стрелците ви свършат стрелите си, а рицарите ви толкова се уморят, че едва ще могат да вдигат мечовете си. Щом падне замъкът, всички вътре ще бъдат подложени на меча. Стадата ви ще бъдат изклани, гората на боговете ще бъде изсечена, цитаделите и кулите ви ще изгорят. Ще срутя стените и ще отклоня повален камък върху развалините. Когато свърша, никой няма да знае, че тук преди се е издигал замък. Джайм се изправи. Жена ти може да роди до тогава. Предполагам, че ще искаш детето. Ще ти го пратя, щом се роди. С катапулт. Тишина последва думите му. Едмур седеше в коритото. Пия бе притиснала дрехите до гърдите си. Певецът затегна една струна на лютнята си. Малкия люд комат сух хляб за копанка и се преструваше, че не е чул. Ската пулт, помисли Джайм. Ако Леля му беше тук, пак ли щеше да каже, че Тирион е синът на Тивин? Едмур тали най-сетне успя да проговори. Мога да изляза от това корито и да те убия, кръле-убиецо. Може да опиташ. Джайм изчака. След като Едмур не понечи да стане, добави, ще те оставим да се нахраниш. Певецът посвири на госта ни, докато яде. Вярвам, че знаеш песента. Она е за дъжда ли? Да, милорд. Знам я. Едмур, като че ли го виждаше за първи път. Не, не той. Махнете го от мен. Какво пък само една песен, отвърна Джайм. Не може да има чак толкова лош глас. Церсей. Великият майстер Пицел беше стар, откакто го помнеше, но за последните три нощи сякаш се беше състарил с още сто години. Цяла вечност му отне, докато сгъне пред нея пукащото си коляно, а щом го направи, не можа да се вдигне отново, докато си Розмунд не го прихвана да го изправи на крака. Церсей го изгледа с неприязан. Лорд Кибърн ме уведоми, че лорд Джилс е изкашлял последната си кашлица. Да, ваше величество направих всичко, за да облегча кончината му. Така ли? Кралицата се обърна към Лейди Мери Уедър. Казах, че искам Розби жив, нали? Да, Ваше Величество. Си Розмунд, Вашият спомен за този разговор какъв е? Заповядахте на великия майстер Пицел да го спаси, Ваше Величество. Всички чухме. Остата на Пицел се отвори и затвори. Ваше Величество не може да не знае, че направих всичко, което беше възможно за горкия човек както го направихте и с Джофри, и с баща му, моя възлюблен съпруг. Робърт беше един от най-силните мъже на Седемте кралства, а го изгубихме от някакъв глиган. О, да не забравяме и Джона Рин. Не се съмнявам, че и Нед Старк щяхте да убиете, ако ви бях накарала да го опазите жив за по-дълго. Кажете ми, майстер, това ли научихте в цитаделата, да кършите ръце и да се оправдавате, старецът потръпна от гласа й. Никой нямаше да може да направи повече, Ваше величество. Аз винаги съм служил вярно. Когато посъветвахте крал Ерис да отвори портите си с идването на войската на баща ми, това ли беше представата ви за вярна служба? Онова не прецених. Добър съвет ли беше това? Ваше величество със сигурност трябва да знае. Това, което знам, е, че когато синът ми беше отровен, вие се оказахте по-безполезен и от лунното момче. Това, което знам, е, че короната отчаяно се нуждае от злато, а нашият лорд Ковчежник е мъртъв. Старият глупак се вкопчи в това. Аз ще съставя списък на хора, подходящи да заемат мястото на лорд Джилс в съвета. Списък. Нахалството му я развесели. Мога да си представя, що за списък ще ми предложите. Сивобратци и алчни глупаци, и гард, грамадния. Свилостни. Твърде много се задържате в компанията на Лейди Марджери напоследък. Да, да, аз, кралица Марджери, беше изпаднала в ужас заради Сир Лорас. Осигурявам на нейно величество, отвари за сън и... Други лекове. Не се съмнявам. Кажи ми, малката ни кралица ли ти нареди да убиеш лорд Джилс? Да да го убия. Очите на великия майстер Пицел заприличаха на сварение яйца. Ваше величество не може да го вярва. Беше кашлицата му, в името на всички богове, аз. Нейно величество не би могла. Тя не теше никаква зла воля към лорд Джилс. Защо кралица Марджери ще иска да? Да умре ли? Ами, че за да насади още една роза в съвета на Томен. Сляп ли сте или сте купен? Розби стоеше на пътя ти и тя го слага в гроба му с ваше съучастие. Ваше величество, кълнави се, лорд Джилс почина от кашлицата си. Остата му затрепера. Винаги съм бил верен на короната, на кралството, на дома Ланистър. В този ред, страхът на Пицел беше видим. Напълно е озрял. Време е да изцедим плода и да вкусим сока. Ако си верен, както твърдиш, защо ме лъжеш? Заговори му тя като на последен селяк. Не си прави труда да го отричаш. Започна да се умилкваш на девицата Марджери, преди сир Лорас да замине за драконов камък, тъй, че ми спести приказките как си искал само да отешиш, снахани в скръмта й. Какво те води толкова често в девичия свод? Едва ли блудкавите приказки на Марджери, нали? Да не би да ухажваш онази нейна пъпчива септа, или се занасяш с малката Лейди Бълвър, или шпионираш за нея, донасяш и за мен, за да й послужи в заговорите. Аз се подчинявам. Майстерът дава клетва да служи. Великият майстер дава клетва да служи на кралството. Ваше Величество, тя е... Тя е кралицата. Аз съм кралицата. Искам да кажа, тя е жената на краля и... Знам коя е. Това, което искам да разбера, е защо се нуждае от теб. Да не би снахани да е неразположена, неразположена, старецът подръпна онова, което наричаше брада, снопчето тънки бели косми от отпуснатите розови гуши под брадичката си. На не е неразположена, Ваше Величество клетвите ми забраняват да разкривам. Клетвите ти няма да помогнат много в черните килии, предупреди го Церсей. Ще чуе истината или ще нахлузиш веригите. Пицел се смъкна на колене. Моля ви, бях верен на лорд баща ви и ваш приятел по въпроса с лорд Арин. Няма да мога да преживея тъмниците, повече не. Защо те вика Марджери? Тя иска, тя. Кажи го. Той прошепна угоднически. Лунен чай, Лунен чай за... Знам за какво е лунния чай. Най-сетне. Добре. Стегни ги тези меки колене и се опитай да си спомниш какво е да си мъж. Пицел се опита да стане, но му отне толкова време, че и се наложи да каже на Озмунд, черно котле отново да го дръпне. Колкото до лорд Джилс, не се съмнявам, че бащата свише ще го осъди справедливо. Остави ли деца? Не от неговата плът, но има храненик. Той не е от кръвта му. Церсей махна пренебрежително. Джилс знаеше колко ужасно се нуждаем от злато. Не се съмнявам, че ти е казал желанието си да остави всички свои земи и богатства на Томен. Златото на Розби щеше да й помогне да понапълни хазната, а земите и замъкът на Розби можеше да се дадат на някой от нейните, като награда за вярна служба. Лорд води, може би, а Орейн бе започнал да намеква, че му трябва владение лордската му титла беше празна чест, без замък и земи. Церсей знаеше, че е хвърлил око на драконов камък, обаче там се целеше твърде високо. Розби щеше да подхожда повече на потеклото и положението му. Лорд Джилс обичаше негово величество с цялото си сърце. Заговори Пицел. Но, повереникът му, несъмнено ще разбере, щом чуе от устата ви за предсмъртната воля на лорд Джилс. Вървете и го свършете с ваше позволение. Великият майстер Пицел, само дето не изхвърча от си в бързината да напусне. Лейди Мери Уедър затвори вратата след него и се обърна към кралицата. Лунен чай, колко глупаво от нейна страна. Защо ще го прави да поема такъв риск? Малката кралица има апетити, каквито Томен все още е малък да задоволи. Това винаги беше опасността, когато пораснала жена се омъжи за дете. Още повече вдовица. Може да твърди, че Ренли не я е пипнал, но няма да го повярвам. Жените пиеха лунен чай само по една причина. Девиците изобщо нямаха нужда от него. Изменили са на моя син. Марджери има любовник. Това е углавна измяна, наказуема със смърт. Да но само оная сбръчка на вещица, майката на Мейс Тирел, да доживееше достатъчно, за да види процеса с настояванията си Томен и Марджери да се оженят Лейди Олена бе дала драгоценната си роза на меча на палача. Джайм отведе сирилин Лин Пейн. Предполагам, че ще трябва да намеря нов кралско правосъдие, който да й клъцне главата. Аз ще го направя, предложи небрежно охилен Озмунд, черно котле. Марджери има хубава шийка. Един добър остър меч ще я клъцне лесно. Би могло, каза Таена само че Тирел имат армия при Бурен край и друга при Девиче езеро. Те също разполагат с остри мечове. Затънала съм в Рози. Тъжна работа. Мейс Тирел все още и трябваше, ако не дъщеря му. Поне докато Станис не бъде съкрушен, тогава никой от тях няма да ми трябва. Но как можеше да се отърве от дъщерята, без да загуби бащата? Измяната си е измяна, рече тя. Но трябва да имаме доказателство – нещо по-съществено от лунен чай. Ако се докаже, че е невярна, дори собственият и лорд баща ще трябва да я осъди, иначе позорът и ще стане негов. Черно котле задъвка края на мостака си. Ще трябва да ги хванем в момента на деянието. Как? Очите на Кибърн я следят ден и нощ. Слугите й взимат пари от мен, но ни носят само дреболии. Още никой не го е виждал този любовник. Ушите пред вратата й чуват пеене – смях, клюки, нищо от полза. Марджери е твърде хитра, за да се хване толкова лесно, каза Лейди Мери Уедър. Жените и са като стени на замък. Спят с нея, обличат я, молят се с нея, четат с нея, шият с нея. Когато не ходи на лов с соколи или езда, играе на ми в замъка с малката Алисън Бълвар. Когато наоколо и се навъртат мъже, тя е с септата си или с братовчетките си. Все някога трябва да се отървава от кокошките си, настоя кралицата. Изведнъж нещо и хрумна. Освен ако дамите и също не участват. Не всички сигурно, но някои. Братовчетките ли? Дори Таяна се усъмни. И трите са по-малки от малката кралица и по-невинни. Разпътници, облечени в девиче бяло. Това само прави греховете им още по-възмутителни. Имената им ще живеят в позор. Изведнъж кралицата почти го вкуси. Таена, лорд съпругът ти е мой юстициар. Двамата трябва да вечерете с мен още днес. Искаше да се свърши бързо, преди в мъничката глава на Марджери, да се пръкне мисълта да се върне в планински рай или да отплава за драконов камък, за да е сранения си брат на прага на смъртта му. Ще наредя на готвачите да опекат глиган. И разбира се, трябва някаква музика да помогне на храносмилането. Таена схвана много бързо. Музика точно така. Иди да кажеш на лорд съпруга си и уреди за певеца, поткания Церсей. Си Розмунд, вие можете да останете. Имаме да обсъдим много неща. Ще ми трябва и кибърн. За жалост се оказа, че в кухните нямат под ръка глиган, а нямаше време да се пращат ловци. Вместо него готвачите заклаха една от свинете на замъка и им поднесоха бут с карамфил, полят смет и сухи череши. След това имаше печени ябълки и пикантно бяло сирене. Лейди Тайна се наслади на всяка хапка. Не и който от супата до сиренето си, остана намръщен и пребледнял. Пиеше тежко и се озърташе към певеца. «Колко жалко за лорд Джилс», най-сетне каза Церсей. Смея да твърдя обаче, че на никого от нас няма да му липсва кашлянето му. «Да, не мисля, че ще ни липсва. Ще ни е нужен нов лорд Ковчежник» ако в долината не бяха толкова размирни, щях да върна Петир Белиш, но наумила съм си да опитам на поста Сир Харис. Може да се справи не по-зле от Джилс, а и най-малкото няма да кашля. Сир Харис е кралската ръка, напомни Тайна. Сир Харис е заложник и хилав при това. Време е томен да разполага с по-силна ръка. Ортън вдигна очи от чашата. Силна. Разбира се. Поколеба се. Кой? Вие, милорд. В кръвта вие. Дядо ви е поел мястото на баща ми като ръка на Ерис. Подмяната на Тивил Ланистър с Оен Мериуедър се бе оказала все едно да подмениш жребец с Магаре, разбира се, но Оен беше свършил старец, когато Ерис го бе издигнал, мил, макар и безполезен. Внукът му беше по-млад и, добре да, има си силна жена. Жалко, че Таена не можеше да служи за ръка. Беше три пъти по-мъж от мъжа си а и много по-забавна. Но беше и жена от мир, тъй, че Ортън трябваше да свърши работа. Не се съмнявам, че сте по-пригоден от Сир Харис. Съдържанието на нощното ми гърне е по-пригодно от Сир Харис. Ще се съгласите ли да служите? Аз, да, разбира се. Ваше величество ми оказва голяма чест. По-голяма, отколкото заслужаваш. Служихте ми добре като юстициар, милорд. И ще продължите да го правите в тези, времена на изпитания. Като видя, че Мерио Едър е схванал мисълта й, се обърна с усмивка към певеца. И ти също трябва да бъдеш възнаграден за всички сладки песни, които ни свири, докато се хранехме. Боговете са ти дали голяма дарба. Певецът се поклони. Ваше величество е много мила. Не мила, поправи го Церсей. Само искрена. Тайна ми каза, че се наричаш синия Барт. Да, ваше величество. Бутушите на певеца бяха от мека телешка кожа, бричовете, от тънка синя вълна. Ризата отгоре бе светло-синя куприна, общита си и вици лъскав син-сатен. Беше стигнал дори до там, че да си боядиса и косата синя по тирошкия обичай. Дълга и къдрава тя падаше по раменете му и ухаеше, все едно, че я е мил в розова вода. От сини рози, несъмнено. Зъбите му поне са бели. Бяха хубави зъби, здрави и нито един крив. Друго име имаш ли си? На бузите му изби лека руменина. Като момче ме наричаха Лат. Добро име за орач, но неподходящо за певец. Очите на синия бард бяха като на Робърт. Мразеше го дори само за това. Лесно е да се разбере защо си фаворит на Лейди Марджери. Нейно величество е много мила. Казва, че и доставям удоволствие. О, убедена съм. Може ли да видя лютнята ти? Както пожелая ваше величество. Под очтивия жест – се долови лека тревога, но все пак той подаде лютнята. Никой не отказва на молба на кралицата. Церсей дръпна една струна и се усмихна на звука. Сладък и тъжен като любов. Кажи ми, Уат, първия път, когато взе Марджери в леглото, преди да се омъжи за сина ми ли беше, или след това, в първия миг, той като че ли не разбра. Когато го проумя, окукори очи. Ваше величество е подведена. Заклевам ви се, никога, Лъжец. Церсей натресе лютнята в лицето на певеца с такава сила, че лакираното дърво се пръсна на трески. Лорд Ортън, повикайте стражата ми и да отведат това нищожество в тъмниците. Лицето на Ортън Мериоедър бе мокро от страх. Това, о, каква низост, дръзнал е да съблазни кралицата. Боя се, че е било обратното, но все едно е изменник. Нека да попее на лорд Кибърн. Синия бард пребледня. Не. Кръв покапа от едната му усна, лютнята я бе разкъсала. Никога не съм. Мери Едър го сграбчи за рамото и той изкрещя. Майчице, смили се над мен. Не, не съм ти майка, каза Церсей. Но и в черните килии изтръгнаха от него само отричания, молитви и молби за милост. Скоро кръвта се лееше по брадичката му от всичките изтръгнати зъби, а тъмносините му бричове три пъти се подмокриха, но беше упорит в лъжите си. Възможно ли е да сме хванали погрешния певец? Попита Церсей. Всичко е възможно, Ваше Величество. Не бойте се. Ще си признае преди да свърши нощта. В тъмниците Кибърн носеше кожена ковашка престилка. На синия бар рече: Съжалявам, ако стражите са били груби с теб. Ужасно им липсва вежливост. Тонът му беше мил, съчувствен. Искаме само да кажеш истината. Казах ви истината, изклипа певецът. Железни пранги го държаха прикован за студената каменна стена. Ние знаем по-добре. Кибърн държеше бръснач, острието му проблясваше на светлината на факлата. Сряза дрехите на синия бард и го остави гол, само с високите му сини бутуши. На Церсей стана забавно, като видя, че космите между краката му са кафяви. Кажи ни как задоволяваше малката кралица, заповяда тя. Никога не съм. Само пеех, пеех и свирех дамите и ще ви кажат. Те винаги бяха с нас, братовчетките й. Колко от тях си познал Плъцки? Николко. Аз съм обикновен певец. Моля ви, Ваше Величество, може би този нещастен човек само е свирил за Марджери, докато тя се е забавлявала с други любовници, рече Кибърн. Не, моля ви, тя никога не. Аз пеех, само пеех. Лорд Кибърн прокара длан по гърдите му. Взимаше ли ти цицките в устата си по време на любовната игра? Хвана едната между палеца и показалеца си и изви. На някои мъже им харесва. Зърната им са чувствителни като на жена. Брасначът блесна, певецът изпищя. Мокро червено око на гърдите му заплака кръв. На Церсей и Призля. Дощяй се да затвори очи. Да се обърне, да го спре. Но беше кралицата. А това бе измяна. Лорд Тивин нямаше да се обърне. Накрая синият Барт им разказа целия си живот, още от раждането си. Баща му бил бъчвар и Лад бил обучен в занаята, но като дете открил, че има повече дарба да прави лютни, отколкото бъчви. На 12 избягал с трупа музиканти, които чул да свират на един панаир, обходил половината предел, преди да дойде в кралски черток, с надежда да намери благоволение в двора. Благоволение, Кибърн се изкиска. Така ли му викат вече жените, Боя се, че си намерил твърде много, приятелю. И си объркал кралицата. Истинската стои пред теб. Да. Церсей обвиняваше Марджери, Тирел за това. Ако не беше тя, Уат можеше да си живее дълъг и плодоносен живот, да си пее песничките и да спи с малки свинарки и дъщери на орачи. Нейните коварства ми го наложиха. Просмукана е с измяна. До зранта високите сини бутуши на певеца бяха пълни с кръв, и той им беше разказал как Марджери често се галела, докато гледала как братовчетките й го задоволяват с уста. В други дни Пейл, докато засищала походта си с други любовници. Кои бяха те? Настоя кралицата, а нещастникът ад, изреди сирта лад Високия, Ламберт Търнбари, харкс хо, Близнаците Редвин, Озни Черно Котле, Хюк Лифтън и Рицаря на Цветята. Това не й хареса, не смееше да посрами името на героя от Драконов камък. А и никой, който познаваше Сир Лорас, нямаше да го повярва. Редвините също не можеше да са замесени в това. Без Арбор и флотата му кралството, изобщо не можеше да се надява, че ще се отърве от този урон вранско око и проклетите му железни. Само ни изреждаш имената на мъже, които си виждал край покоите й. Искаме истината. Истината. Латия погледна с едното синьо око, което му беше оставил Кибърн. От дубките на мястото на предните му зъби бликаше кръв. Може да съм запомнил погрешно. Хорас и Хобър не участваха в това, нали? Да, призна той. Те не. Колкото до Сир Лорас, убедена съм, че Марджери се е стараела да скрие от брат си какво върши. Да, сега си спомних. Веднъж трябваше да се скрия под леглото й, когато Сир Лорас дойде да я види. Не трябва да разбере, така каза предпочитам тази песен пред другата. Да се оставят големите лордове извън това, беше най-добре. Виж, другите, Сир Талат беше безимотен рицар, Джалаб Харксхо, изгнаник и просяк Клифтън, просто един от гвардейците на малката кралица. А озния я готката, която прави сладкиша. Зная, че се чувстваш по-добре, след като ни каза истината. Ще гледаш да си го спомниш, когато Марджери бъде изправена на съд ако започнеш отново да лъжеш. Няма, ще каже истината, а после ще ти се позволи да облечеш черното. Имаш думата ми за това. Церсей се обърна към Кибърн. Погрижете се раните му да се почистят и превържат и му дайте от млякото на мака за болката. Ваше величество е много милостива. Кибърн пусна браснача във ведро с оцет. Марджери може да се чуди къде е отишъл певеца ти. Певците идват и си отиват, скандално са прочути с това изкачването по тъмното стълбище от черните килии я остави без дъх. Трябва да си почина. Изтръгването на истината бе уморителна работа и тя се боеше от това, което щеше да последва. Трябва да съм силна. Това, което трябва да направя, го правя заради Томен и кралството. Жалко, че маги жабата беше умряла. Пикая е на пророчеството ти, старице. Малката кралица може да е по-млада от мен, но никога не е била по-красива, а скоро ще е мъртва. Лейди Мери Уедър я чакаше в спалнята й. Беше късна нощ, всъщност скоро щеше да се съмне. Джослин и Доркас бяха заспали, но не и таена. Ужасно ли беше? Попита тя. Представа нямаш. Трябва да спя, но се боя от лоши сънища. Таена я е погали по косата. Всичко е заради Томен. Да, знам. Церсей свира мене. Гърлото ми е пресъхнало. Бъди мила и ми налей вино. О, за мен това е огромно удоволствие! Лъжкиня, знаеше какво удоволствие желая Таена. Та и да бъде, щом бе толкова замаяна по нея, това само щеше да гарантира верността на двамата със съпруга и. В свят, толкова пълен с измяна, това си струваше няколко целувки. А и не е по-зле от повечето мъже. Поне няма опасност да ми направи дете. Виното помогна, но недостатъчно. Чувствам се, мръсна, оплака се кралицата. Една баня ще те оправи, мила. Лейди Мери Уедър събуди Джослин и Доркас, прати ги за гореща вода и, щом напълниха коритото, помогна на кралицата да се съблече, като развърза с ловки пръсти връзките и смъкна роклята от раменете й. После смъкна и своята и я пусна да се свлече на пода. Двете се изтегнаха заедно във водата, церсей в прегръдката на Таена. На Томен трябва да му се спести най-лошото, заговори тя на мирската жена. Марджери продължава всеки ден да го води в септата, за да молят боговете да изцарят брати, Сир Лорас все още досадно се беше вкопчил в живота. Той и към братовчетките и се е привързал. Ще му е тежко да ги загуби всички. Може да не са виновни и трите. Подхвърли Лейди Мериуедър. Какво пък една от тях може да не е участвала? Ако се е засрамила и се е догадила от нещата, които е видяла. Може да бъде убедена да свидетелства срещу другите. Да, много добре, но коя точно е невинната? Ала! Свенливата? Така изглежда, но у нея има повече лукавство, отколкото свян. Това го остави на мен, мила, с радост. Само признанието на синия Барт изобщо нямаше да стигне. Певците лъжеха, за да се препитават в края на краищата. Виж, алатира щеше да е от помощ, стигата Ена да успееше да я осигури. Сирозни също ще признае другите трябва да бъдат накарани да разберат, че само с признанието си могат да си спечелят кралската милост и вала. За Джалаб Харкс хо истината щеше да се окаже привлекателна. За останалите не беше толкова сигурна, но Кибърн бе убедителен. Когато излязоха от коритото, вече се зазоряваше. Кожата на кралицата беше бяла и набръчкана от дългото киснене. «Остани с мен», каза тя на тайна. «Не искам да спя сама. Дори се помоли преди да се пъхне под завивките», помоли майката за сладки сънища. Оказа се на празно. Боговете се оказаха глухи, както винаги. Церсей сънува, че отново е долу в черните килии, само че този път на мястото на певеца окованата на стената беше тя. Беше гола и кръв капеше от гърдите й, където Тирион бе откъснал зърната й с зъбите си. Моля те, умоляваше го. Моля те, не децата ми. Тирион само и се охили. Той също беше гол, обрасал с груби косми, от което приличаше повече на маймуна, отколкото на човек. Ще ги видиш короновани, каза и, и ще ги видиш как умират. После взе в устата си кървящата и гърда и започна да смуче, а болката я прониза като нажежен нож. Събуди се разтреперана в прегръдката на таена. Лош сън? Крещях ли? Съжалявам. Сънищата се разпадат на прах на дневната светлина. Пак ли беше джуджето, защо толкова те плаши този глупав дребосък? Той ще ме убие. Беше ми предречено, когато бях на 10. Исках да узная за кого ще се омъжа, но тя каза, тя ли, майги. Думите се заизливаха от устата й. Още чуваше настояването на Мелара Хедърспун, че ако не проговорят пред никого за предсказаното, то няма да се сбъдне. Само, че вкладенеца не беше толкова мълчалива. Викаше и пищеше. Тирион е валункар, тази дума използвате ли е в мир, навиш валериански, е и означава малък брат. Та е, не е погали по ръката. Била е някоя злобна жена, стара, болна и грозна. Ти си била млада и красива, изпълнена с живот и с гордост. Каза, че е живяла в Лани Спорт, тъй, че трябва да е знаела за джуджето и как е убил лейди майка ви. Не е посмяла да те удари заради това, което си била. Затова е решила да те нарани с змийския си език възможно ли е? Искаше и се да го повярва. Но Мелара умря, точно както тя предсказа. Не се омъжих за принц Регар. А Джофри, джуджето уби сина ми пред очите ми. Един син, отвърна лейди Мери Уедър. Но имаш друг, сладък и силен. И той няма да пострада. Никога, докато съм жива. Това, че го каза и помогна да го повярва. Сънищата се разпадат на прах на дневната светлина. Утринното слънце грееше през мъглива облачна пелена. Церсей се измъкна от завивките. «Тази сутрин ще закуся с краля. Искам да видя сина си. Всичко, което правя, го правя за него». Томен и помогна да се съвземе. Не помнеше някога да я бил толкова скъп като тази сутрин, докато бърбореше за котенцата си и топеше в меда залъци топъл хляб. «Сирно като чухвана мишка», каза й. «Но Лейди му му е открадна. Аз никога не съм била толкова сладка и невинна», помисли Церсей, как изобщо може да се надява да управлява в това жестоко кралство, майката у нея искаше само да го защити. Кралицата у нея знаеше, че трябва да стане по-твърд, иначе железният трон ще го изяде. Сир Нокътчо трябва да се научи да защитава правата си. В този свят слабите винаги са жертви на силните. Кралят го премисли, докато облизваше меда от пръстите си. Като се върне сир Лорас, ще се науча да се бия с пика, с меч и боздоган, също като него ще се научиш да се биеш, увери го Церсей, но не от Сир Лорас. Той няма да се върне, Томен. Марджери каза, че ще се върне. Ние се молим за него. Молим майката за милост и война да му даде сила. Елинор казва, че това е най-трудната битка за Сир Лорас. Тя приглади косата му. Меките златни кадрици, които толкова напомняха за Джайм. С жена си и братовчетките или ще прекараш следобеда? Днес не. Тя трябва да пости и да се очисти, така каза, пост и очищение. О, за деня на девицата! Години бяха изтекли, откакто Церсей бе задължена да съблюдава точно този свят ден. Трижди вдовица, но още искат да ни накара да повярваме, че е девица. Скромна и в бяло, малката кралица щеше да отведе кокошките си в септата на Белор, за да запалят високите бели свещи в нозете на девата и да навесят гирлянди от пергамент на свещената и шия. Някои от кокошките и поне в деня на девата вдовици майки и курви не ги пускаха в септите, както и мъжете, за да не осквернят свещените химни на невинността. Само девствени момичета можеха да... Майко, нещо лошо ли казах? Церсей целуна сина си по челото. Каза нещо много умно, миличкото ми. Хайде, тичай да си поиграеш с котенцата си. После повика сир озни черно котле той дойде за и наперен от учебния двор, а когато коленичи, я съблече с очи, както винаги. Станете, сир, и седнете до мен. Веднъж ми направихте доблестна услуга, но сега имам по-твърда задача за вас. Да, и аз имам нещо твърдо за вас. Това ще трябва да почака. Погали го леко с връхчетата на пръстите си по белезите. Помниш ли курвата, която ти ги остави? Ще ти я дам, щом се върнеш от вала. Би ли ти харесало, Теп пискам. Това бе правилният отговор. Първо трябва да изповядаш измяната си. Греховете на мъжа могат да отровят душата му, ако се оставят да заберат. Знам, че ти е тежко да живееш с онова, което си сторил. Крайно време е да се отървеш от срама си. Срам ли? Изуми се той. Казах на Озмунд, Марджери само дразни. Никога не ми позволява да направя повече от. Кавалерско е, че я защитаваш. Прекъсна го Церсей. Но си прекалено добър рицар, за да продължиш да живееш с престъплението си. Не, трябва сам да идеш във великата септа на Белор още тази нощ и да говориш с върховния септон. Когато греховете на човек са толкова черни, само негова върховна святост може да го освободи от мъките на ада. Кажи му как си спал с Марджери и братовчетките й. Озни примига. Какво и братовчетките ли? Мега и Елинор. Реши тя. Ала, не. Тази малка подробност щеше да направи цялата история по-достоверна. Ала е седяла и е плакала и е молила другите да спрат прегрешението си. Само Мега и Елинор или и Марджери. Марджери определено. Тя е зад всичко това. Каза му всичко, което бе намислила. Озни слушаше и на лицето му бавно се изписа разбиране. Когато свърши и каза: След като й отрежеш главата, искам да си взема онази целувка, която така и не ми даде можеш да си вземеш всичките целувки, които поискаш. И после навала, само за малко. Томен е милостив крал. Озни се по чеса по белега на бузата. Обикновено, когато лъжа за някоя жена, аз съм този, който твърди, че не съм ги ебал, а те настояват, че съм. Обаче, никога до сега не съм лъгал върховен септон. Мисля, че човек отива в някой ад за това. Някой от по-лошите. Кралицата се изуми. Последното, което очакваше от черно котле, беше на божност. Отказваш да ми се подчиниш? Не. Озни докосна златната и коса. Работата е, че в най-хубавите лъжи има нещо вярно. Да им придаде малко вкус, нали? А ти искаш да и да каже как съм ебъл кралица. За малко да го зашлеви през лицето. Почти. Но беше стигнала много далече и залогът беше висок. Всичко, което правя, го правя за Томен. Обърна глава, взе ръката на Сирозни в своите и целуна пръстите му. Бяха груби и корави, мазолести от меча. Робърт имаше такива ръце. Церсей го прегърна. Не искам да се каже, че съм те превърнала в лъжец. Прошепна дрезгаво на ухото му. Дай ми час и ще се срещнем в спалнята ми. Достатъчно дълго чакахме. Той заби пръсти в корсажа на роклята и, дръпна и коприната се разпра толкова силно пръщене, че Церсей се побоя, че половината червена цитадела е чула. Смъквай другото, преди да съм съдрал и него каза «Короната можеш да си оставиш. Харесвам те с корона. Принцесата в кулата. Затворничеството й беше леко». Ариан се отешаваше с това. Защо баща й ще си прави толкова труд да й осигури удобства в плена й, ако я беше белязал за изменническа смърт? Невъзможно е да е решил да ме убие. Повтаряше си за стотен път. Няма толкова жестокост у него. Аз съм неговата кръв и семе, наследницата му, единствената му дъщеря наложеше ли се, щеше да се хвърли под колелетата на стола му, да си признае грешката и да го моли за милост. И щеше да плаче. Видеше ли сълзите по лицето й, щеше да й прости. Не беше толкова сигурна, дали сама щеше да си прости. Арео, умолявала го беше по време на дългата езда от зелена кръв до слънчево копие. Изобщо не исках момичето да пострада. Трябва да ми повярваш. Хота не отвръщаше, само сумтеше. Ариан усещаше гнева му тъмна звезда му се беше измъкнал, най-опасният от малката и група заговорници. Беше надпреварил всичките си преследвачи и бе изчезнал дълбоко в пустинята, с кръв по острието на меча си. Вие ме познавате, капитане. Не спираше Ариан, докато левгите се нижеха. Познавате ме още от малка. Винаги сте ме бранил, както бранехте лейди майка ми, когато дойдохте с нея от Велики Норвус, за да сте нейният щит в чужда земя. Имам нужда от вас. Трябва ми помощта ви? Изобщо не мислех. Какво сте мислили не е важно, малка принцесо, отвърна Арео Хота. Само какво направихте. Лицето му беше каменно. Съжалявам. Принцът заповядва за се подчинявам. Ариан очакваше, че ще я заведат пред престола на баща и под купола от уловно стъкло в кулата на слънцето. Но Хота я отведе в кулата на копието и я предаде на Рикасо и сир Манфри Мартел, кастелана. Принцесо, каза Рикасо. Ще простите на слепия старец, че не може да се качи с вас. Тези крака са негодни за толкова много стъпала. Приготвена ви е стая. Сир Манфри ще ви придружи до там, за да изчакате благоволението на принца. Неблаговолението на принца, искаш да кажеш. Приятелите ми също ли ще бъдат затворени там? Ариан бе отделена от Гарин, Дрей и другите, а Хота бе отказал да й съобщи какво ще направят с тях. Това принцът го решава. Само това можа да каже капитанът по въпроса. Сир Манфри се оказа малко по-разговорлив. Отведени са в дъщения град и ще ги закарат с кораб на Гастон Грей, докато принц Доран реши съдбата им. Гастон Грей беше порутен стар замък, кацнал върху скала в морето на Дорн, мрачен и страховит затвор, където пращаха най-злите престъпници, за да гният и мрат. Баща ми да ги убие ли е решил, Ариан не можеше да повярва. Всичко, което направиха те, бе от обич към мен. Ако на баща ми му трябва кръв, трябва да е моята. Както кажете, принцесо, искам да говоря с него. И той така мисли. Сир Манфри я хвана за ръка и я поведе по стъпалата нагоре и нагоре и нагоре, докато не им свърши дъхът. Кулата на копието се издигаше на 150 стъпки. А килиите й бяха близо до върха. Ариан поглеждаше към тях, докато ги подминаваха и се чудеше дали някой от пясъчните змии не е заключена точно тук. Когато затвориха и залостиха нейната врата, огледа новия си дом. Килията й беше голяма и проветрива, не липсваха и удобства. По пода имаше мирски килими, имаше червено вино и книги. В единия ъгъл бе поставена изящна масичка с табло за кивас, с фигури, изваяни от слонова кост и оникс, макар да нямаше с кого да играе, дори да беше склонна имаше пухя на постеля и нужник с мраморна седалка, с кош, пълен с дъхави билки, да убиват миризмата. Толкова от високо гледките бяха великолепни. Един прозорец гледаше на изток, тъй, че можеше да види изгрева на слънцето. Другият ти позволяваше да гледа към кулата на слънцето, криволичещите стени и тройната порта зад тях. Огледът ти отне по-малко време, отколкото завръзване на сандали, но поне и помогна да задържи сълзите си наведе се над легена и уми ръцете и лицето си, но колкото и да търкаше, не можеше да очисти скръпта. Арис, помисли си, моят бял рицар. Сълзи изпълниха очите й, и тя изведнъж се разплака, цялото й тяло се разтърси от хлипове. Спомни си как тежката брадва на хота посече през плътта и костите му, как главата му отхвърчава въздуха. Защо го направи? Защо захвърли живота си? Не ти казах да го правиш, не го исках, исках само. Исках, исках. Плака, докато заспа. Дори в сънищата си не намери мир. Сънува, че Арис Олк хартия гали, усмихва и се, казва и колко я обича. Но през цялото време беше набучен с стрели и раните му сълзяха, правеха бялото червено. Част от нея съзнаваше, че това е кошмар. Още докато го сънуваше, на заранта всичко ще изчезне, казваше си принцесата, но когато дойде заранта, пак си беше в килията, Сир Арис пак си беше мъртъв, а Мирцела. Изобщо не исках това, не исках момичето да пострада. Исках само тя да бъде кралица, ако не ме бяха предали. Някой е казал, беше рекал Хота. Споменът за това още я гневеше. Ариан се вкопчи в него, подхранваше пламъка в сърцето си. Гневът бе по-добър от сълзите, по-добър от вината. Някой бе казал, някой, комуто се беше доверила. Арис Оукхърт беше загинал заради това, убит беше колкото от брадвата на капитана, толкова и от шепота на предателя. Кръвта потекла по лицето на Мирцела. Това също бе дело на изменника. Някой бе казал някой, когато бе обичала. Тази рана бе най-жестоката от всички. Намери до постелята си съндък от кедър със свои дрехи, тъй че смъкна отцапаното от пътя облекло, в което беше спала, и си облече най-предизвикателната рокля, тънки коприни, които покриваха всичко, без нищо да скриват. Принц Доран можеше да се държи с нея като с дете, но тя нямаше да се облече като дете. Знаеше, че такова облекло ще смути баща й, когато дойдеше да я окори за бягството с Мирцела. Разчиташе на това. Ако трябва да пълзя и да плача, нека и той да се почувства неловко. Очакваше го през деня, но когато вратата най-сетне се отвори, се оказаха само слугите с обяда й. Кога ще видя баща си? попита ги, но те не отговориха. Ярешкото беше опечено с лимон и мед. С него имаше лозови сърмички, пълнени с стафиди, лук, гъби и люти драконови чушлета. Не съм гладна, каза Ариан. Приятелите й щяха да ядат корабни сухари и солено говеждо на път за Гастон Грей. Отнесете го това и ми доведете принц Доран. Но те оставиха храната, а баща й не дойде. След малко гладът надвиреше му стаи, тъй че тя седна и яде. Щом храната свърши, нямаше повече какво да прави. Покрачи из кулата. Веднъж, два пъти, три, три пъти по три. Седна до масичката с киваса и разсеяно премести един слон. Сви се на пейката до прозореца и се опита да почете. Но думите се замъглиха и тя усети, че плаче отново. Арис, милият ми, моят бял рицар. Защо го направи? Трябваше да се предадеш. Опитах се да ти го кажа, но думите заседнаха в гърлото ми. Моят галантен глупчо, изобщо не исках да загинеш, нито мирцела. О, богове милостиви, това малко момиченце. Накрая се пъхна отново в постелята си. Светът бе помръкнал и нищо не й оставаше, освен да спи. Някой е казал, помисли. Някой е казал, Гарин, Дрей и Силва Пъстрата и бяха приятели от детинство, скъпи колкото братовчетка и тиен. Не можеше да повярва, че ще донасят за нея, но така оставаше само тъмна звезда. Ако той беше предателят, защо бе обърнал меча си към горката Мирцела? Искаше да я убие вместо да я короняса, каза го в Шандистон. Каза, че така ще получа войната, която желая. Но изглеждаше нелогично Дейн да е предателят. Ако Сир Джералд беше червеят в ябълката, защо ще се нахвърли с меча си върху Мирцела? Някой е казал, можеше ли да е бил Сир Арис? дали гузната съвест на белия рицар не бе надвила страста му, дали не беше обичал Мирцела повече от нея и не бе предал новата си принцеса, за да изкупи измяната си към старата, дали не беше толкова посрамен от деянието си, че бе предпочел да се лиши от живота си при зелена кръв, вместо да живее с безчестието си, някой е казал. Когато баща й дойдеше да я види, щеше да разбере кой. Но принц Доран не дойде на следващия ден, нито на последващия. Принцесата бе оставена сама да крачи и да плаче и да лекува раните си. През часовете с дневна светлина се опитваше понякога да почете, но книгите, които й бяха дали, бяха ужасно скучни. Тежки и досадни древни истории и географии, анотирани карти, сух като прах, трактат за законите на Дорн, седемлъчата звезда и жития на върховните септони, грамаден том за драконите, който не знай, но защо ги правеше по-безинтересни и от тритони. Ариан бе готова да даде много и много за някое копие на 10 000 кораба или любовниците на кралица Нимерия. Каквото и да е, стига да запълни мислите й и да й позволи да избяга от кулата за час-два. Но такива забавни неща й бяха отказани. От мястото си до прозореца, виждаше огромния купол от злато и цветно стъкло под себе си. Там в достолепната си зала седеше баща й. Скоро ще ме повика, казваше си. Не допускаха никакви посетители при нея, освен слугите. Борс с четинестата брада, високият тимот, безукорен и пропит с достоинство, сестрите Мора и Мелей, хубавата малка Цедра, старата Беландра, някогашната лична слугиня на майка й. Носеха и храна, сменяха чершафите й и опразваха нощното ведро под нужника й, но никой не й проговаряше. Поискаше ли още вино? Тимоти донасяше. Поискаше ли някоя любима храна, форми или маслини, или чушки, пълнени с сирене, трябваше само да каже на Беландра. Мора и Мелей отнасяха мръсните й дрехи и ги носеха чисти и огладени. На всеки втори ден донасяха корито, а свенливата малка цедра насапонисваше гърба и... и помагаше да среши косата си. Но никой от тях нямаше дума за нея нито дръзваха да й кажат какво става по света извън килията и от пясъчник. Тъмна звезда пленен ли е? Попита тя един ден Борс. Още ли го издирват? Той само й обърна гръб и излезе. Оглушал ли си? Сопна му се Ариан. Върни се и ми отговори. Заповядвам. Единственият му отговор бе звукът на затварящата се врата. Тимот опита тя на другия ден. Какво стана с принцеса Мирцела? Изобщо не исках да пострада за последен път беше видяла принцесата на път обратно за слънчево копие. Твърде изнемощяла, за да седи на кон, Мирцела беше пътувала на носилка, главата й бе овита с копринени превръзки, където тъмна звезда я беше ударил, а зелените й очи бяха лъснали от треска. Кажи ми, че не е умряла, моля те. Какво ще навреди, ако знам това? Кажи ми, как е тя? Тимот не каза. Беландра, заяви Ариан след няколко дни. Ако си обичала някога лейди майка ми, съжали горката и дъщеря и ми кажи кога смята баща ми да дойде да ме види. Моля те, моля те, но Беландра също сякаш си беше загубила езика. Това ли е представата на баща ми за изтезание? Не железата или дибата, а просто мълчание. Толкова подхождаше на Доран Мартел, че се засмя. Смята се за хитър, а просто е слаб. Реши да се наслади на тишината, да използва времето, за да се изцери и да се укрепи за онова, което трябваше да последва. Знаеше, че няма смисъл непрекъснато да размишлява за Сирарис. Вместо това си наложи да мисли за пясъчните змии и особено за Тиен. Ариан обичаше всичките си незаконродени братовчетки, от сприхавата и буйна обара до малката лореца, най-младата, само на 6 години. Но Тиен винаги беше обичала най-много, милата и сестра, която така и не беше имала. С братята си принцесата така и не беше станала близка. Куентин бе заминал за Иран от, а Тристейн беше много малък. Не, винаги бяха тя и Тиен, Сгарин, Дрей и Силва Пъстрата. Ним понякога се включваше в забавленията им, а Сарела вечно се пъхаше там, където не е мястото, но общо взето бяха компания от петима. Пляскаха в езерцата и фонтаните на водните градини и яздеха на бой, кацнали на голите си гърбове. Двете стиен се бяха научили да четат заедно, научиха се да танцуват заедно. Когато бяха на 10, Ариан открадна вино и двете заедно се напиха. Деляха си храна, легла и накити. И първия мъж щяха да си споделят. Но Дрей беше твърде възбуден и бликна на пръстите на Тиен в мига, в който му го извади от бричовете. Ръцете й са опасни. Споменът я накара да се усмихне. Колкото повече мислеше за братовчетките си, толкова повече и липсваха. Доколкото знам, може сега да са точно под мен. Тази нощ Ариан се опита да почука по пода с петата на сандала си. След като никой не отвърна, се надвеси през прозореца и погледна надолу. Успя да зърне други прозорци, по-малки от нейния, някой не повече от амбразура. Извика. Тиен. Тиен, къде си? Обара. Ним. Чувате ли ме? Елария. Която и да е? Тиен. Прекара половината нощ на прозореца. Вика, докато не пресипна – но никой не извика в отговор. Това е изплаши неописуемо. Ако пясъчните змии бяха затворени в кулата на копието, със сигурност щяха да чуят виковете й. Защо не й отговаряха? Ако баща ми им е посегнал, никога няма да му го простя, каза си. След две седмици търпението й вече бе изтъняло до скъсване. Ще говоря веднага с баща си. Заяви тя на Борс с най-властния си тон. Ще ме заведеш при него. Не я заведе при него. Готова съм да видя принца, каза на Тимот, но той обърна гръб, все едно, че не я чу. На другата сутрин Ариан чакаше до вратата и когато тя се отвори, изхвърча навън, по край Беландра, като отпрати блюдото с подлютените яйца да се пръсне в стената. Но стражите я хванаха, преди да измине и три растега. Тях също ги познаваше, но останаха глухи за заканите й. Довлякоха я обратно в килията, въпреки че риташе и се дърпаше. Ариан реши, че трябва да действа с повече хитрина. Голямата и надежда беше цедра, момичето беше младо, наивно и лековерно. Принцесата помнеше, че Гарин веднъж се похвали, че е лягал с нея. Следващия път, докато се къпеше и цедра се понисваше раменете й и заговори за какво ли не. Зная, че са ти заповядали да не ми говориш, каза й. Но никой не ми е казал аз да не ти говоря. Заговори за дневната жега, какво са и донесли с нощи за вечеря, и колко бавна и скована става напоследък горката Беландра. Принц Оберин беше въоръжил всяка от своите дъщери, за да не са никога беззащитни, но Ариан Мартел не разполагаше с друго оръжие, освен с хитрината си. Затова се усмихваше и я омайваше, и нищо не искаше в замяна от цедра, нито дума, нито кимване. На другия ден на вечеря отново забъбри на момичето, докато я обслужваше. Този път бегло спомена за Гарин. Цедра я погледна свенливо, и дори разля виното, докато наливаше. Така е било значи, нали? Помисли Ариан. На следващата баня заговори за затворените си приятели, особено за Гарин. За него най-много се боя. Сподели тя. Сираците са със свободен дух, обичат да скитат на воля. Гарин има нужда от слънчева светлина и свеж въздух. Ако го заключат в някоя влажна каменна килия, как ще оцелее? И година няма да издържи в Гастон Грей. Цедра не отвърна, когато Ариан излезе от водата, но стискаше гъбата толкова силно, че сапунът капеше по мирския килим. Все пак минаха още 4 дни и две къпания, докато спечели момичето. Моля ви, най-сетне прошепна Цедра, след като Ариан с най-страшни подробности описа как Гарин се хвърля от прозореца на килията си, за да вкуси за сетен път свободата преди да умре. Трябва да му помогнете. Моля ви, не позволявайте да умре. Нищичко не мога да направя, докато съм заключена тук, прошепна и тя в отговор. Баща ми не иска да ме види. Ти си единствената, която може да спаси Гарин. Обичаш ли го? Да, прошепна Цедра. Но как мога да му помогна? Можеш да пратиш тайно едно мое писмо, каза принцесата. Ще го направиш ли? Ще поемеш ли риска? Заради Гарин, очите на Цедра се разшириха. Тя кимна. Имам си Гарван, помисли тържествуващо Ариан. Но до кого да я пратя? Единственият от заговорниците й избягал от мрежата на баща й беше тъмната звезда, но Сир Джералд, като нищо можеше вече да е пленен. Ако не, то със сигурност беше избягал от Дорн. Следващата й мисъл бе за майката нягарин и сираците на зелената кръв. Не, те не. Трябва да е някой наистина силен, някой незамесен в нашия заговор, но който би могъл да има причина да ни съчувства помисли дали да се обърне към майка си, но Лейди Меларио беше далече в Норвус. Освен това, принц Доран от много години не слушаше Лейди съпругата си. Тя също не. Трябва ми лорд, някой достатъчно влиятелен, за да принуди баща ми да ме освободи. Най-властният от дорнските лордове беше Андърс Ирънулт, царствената кръв, владетелят на Ирънулт и пазител на каменния път, но Ариан не беше толкова глупава да търси помощ от човека, който бе осиновил брат и Коентин. Не, братът на Дрейсир Дезиел, Далт, веднъж се беше домогвал за ръката й, но беше твърде предан, за да тръгне срещу своя принц. Освен това, макар рицарят на Лимоновия, Лес, да можеше да застраши някой дребен лорд, не разполагаше с достатъчно сила да склони принца на Дорн. Не, същото беше в сила и за бащата на Силва Пъстрата. Не, накрая реши, че може истински да се осланя само на двама. Харман ълър, лорда на Хелхолт, и Франклин Фаулер, лорда на небесен простор и пазител на принцовия проход. Половината ълър са на половина луди, гласеше поговорката, а другата половина са още по-зле. Елария Пясък беше незаконна дъщеря на лорд Харман. С малките й беше затворена заедно с останалите пясъчни змии. Това трябваше да предизвика гнева на лорд Харман – Алларите бяха опасни, щом се разгневят. Твърде опасни, може би. Принцесата не искаше да изложи на опасност живота на още хора. Лорд Фаулър навярно бе по-безопасен избор. Наричаха го Стария Ястреб. Така и не се беше помирил Сандър Сираноут. Между двата дума имаше пролята лоша кръв, още от преди хиляда години, още когато Фаулър бяха избрали Мартел пред Иранут, по време на войната на Нимерия. Фаулерите бяха приятели и на лейди ним, но колко щеше да натежи това пред стария ястреб. Дни наред Ариан се колеба, докато съчини тайното си писмо. Дайте сто сребърни елена на човека, който ви донесе това, започна тя. Това трябваше да гарантира, че писмото й ще се предаде. Описа къде е и го помоли да я избави. Който ме освободи от тази килия, няма да бъде забравен, когато се омъжа. Това би трябвало да доведе героите на бегом. Освен ако принц Доран. Нея беше осъдил на смърт. Тя си оставаше законна наследница на слънчево копие. Мъжът, който се оженеше за нея, един ден щеше да управлява Дорн редом до нея. Ариан можеше само да се моли избавителят и да се окаже по-млад от сивобратците, за които баща й бе предлагал да я жени през годините. Искам съпруг с зъби. Беше му казала, когато отхвърли последния. Не посмя да помоли за пергамент от страх да не събуди подозрение о пленителите си. Затова написа писмото отдолу на страница, откъсната от седемлъчата звезда. И го пъхна в ръката на цедра на следващия ден за баня. Има едно място до тройната порта, където тръгват продоволствените кервани, преди да прекосят големия пясък, каза и Ариан. Намери някой пътник за принцов проход и му обещай сто сребърни Елена, ако го връчи на лорд Фаулър. Добре, Цедра скри писмото в курсажа си. Ще намеря някого преди изгрев слънце, принцесо но на заранта момичето не се върна. Нито на другия ден, когато дойде ред за банята на Ариан, коритото й го напълниха мора и мелей и останаха да измият гърба и и да вчешат косата й. Цедра да не се е разболяла, попита ги принцесата, но никой не отговори, хвана ли се я. Не можеше да помисли нищо друго. През нощта почти не спа от страх какво ли предстои. Когато на другата заран Тимот и донесе закуската, Ариан помоли да се види с Рикасо вместо с баща си. Явно не можеше да принуди принц Доран да се срещне с нея, но един се нешал, едва ли щеше да пренебрегне призив от законната наследница на слънчево копие. Пренебрегна го, предаде ли на Рикасо каквото ти казах, попита тя следващия път, когато видя Тимот. Каза ли му, че имам нужда от него? Когато отказа да й отговори, Ариан сграбчи гарафата с червено вино и я е изляна главата му слугата си излезе мокър и с лице, сгърчено в маска на наранено достоинство. Баща ми е решил да ме остави да изгния тук, реши принцесата. Или круи планове да ме омъжи за някой от неговите отвратителни стари глупаци и смята да ме държи заключена до брачната ми нощ. Ариан Мартел беше отраснала с очакването, че един ден ще бъде омъжена за някой от големите лордове по избор на баща й. За това бяха принцесите, беше си мислила. Макар че, честно казано, Чичо и Оберин имаше различен възглед по въпроса. Ако искате да се жените, женете си, казваше червената пепелянка на дъщерите си. Ако не взимайте си удоволствието, където го намерите. Без друго е толкова малко на този свят. Но избирайте добре. Ако ви оседлае някой тапак или грубиян, не търсете мен да ви отървавам от него. Дал съм ви инструментите да го направите сами. Свободата, която бе позволил принц Оберин на незаконните си дъщери – така и не бе от законната наследничка на принц Доран. Ариан трябваше да се омъжи. Беше приела това. Дрейя беше пожелал, знаеше го. Също и брат му Дезиел, рицарят на Лимоновия лес. Деман Пясък бе стигнал до там да поиска ръката й. Деман обаче беше незаконороден, а принц Доран не мислеше да я жени за дурнец. Ариан и това беше приела. Една година братът на крал Робърт им бе дошъл на гости и тя направи всичко, за да го съблазни, но беше още непохватно момиче и лорд Ренли като че ли по-скоро го досмеша, отколкото се възпламени от ухажванията й. По-късно, когато хостър Талия покани да отиде в речен пад и да се запознае с наследника му, тя запали свещи на девата от благодарност, но принц Доран отклони поканата. Принцесата бе готова дори да обсъди Уила Стирел, колкото и да беше сакат, но баща й е отказа да я прати в речен пад да се срещне с него. Опита се да иде въпреки него, с помощта на Тирел, но принц Оберин ги хвана във Вайт и ги върна. Същата година принц Доран се опита да я сгоди за Бен Бизбари, дребно лордче на 80 години и сляп, колкото и без зъб. Бизбари умря след две години. Това й даде някаква отеха, не можеха да я принудят да се омъжи за него след като е мъртъв. А лордът на Брода отново се беше оженил, тъй, че и от негова страна беше в безопасност. Елдън Естермонт обаче още е жив и неженен. Лорд Росби и лорд Грандисон също. Грандисон го наричаха сивата брада, но още когато я запознаха с него, брадата му беше станала снежно бяла. Напира в негова чест, беше заспал между рибеното блюдо и месото. Дрей бе подхвърлил, че е съвсем подобаващо, тъй като гербът му е спящ лъв. Гарин я предизвика да види дали ще може да върже брадата му на възел, без да го събуди, но Ариан се въздържа. Грандисон изглеждаше приятен човек, не толкова кисел като Естермонт и по-здрав от Росби, но нямаше да се омъжи за него. Дори хота да застане зад мен с брадвата. Никой не дойде да се жени за нея на другия ден, нито на по -другия. Нито Цедра се върна. Ариан се опита да спечели Мора и Мелей по същия начин, но нищо не се получи. Ако можеше да остане насаме с една от двете, сигурно щеше да има някаква надежда, но заедно двете сестри бяха като стена. Принцесата вече бе готова да я горят с нажежено желязо или да изкара една вечер на дибата, самотата щеше да я подлуди. Заслужила съм брадвата на палача за това, което сторих, но той и това няма да ми даде. По-скоро ще ме остави да изгния затворена и ще забрави, че изобщо съм живяла. Зачуди се дали майстер Калеот в този момент не пише прокламация, провъзгласяваща брат и Куентин за наследник на Дорн. Дните идваха и си отиваха един след друг, толкова много, че Ариан изгуби представа от колко време е затворена. Все повече време прекарваше в леглото, докато не стигна до състояние, при което ставаше само за да използва нужника. Храните, които носеха слугите, изтиваха недокоснати. Ариан спеше и се будеше, и заспиваше отново, и все пак се чувстваше твърде уморена, за да стане. Молеше се на майката за милост и на война за кураж и заспиваше отново. Нови ястия заместваха старите, но и тях не ядеше. Веднъж, когато се почувства особено силна, отнесе храната до прозореца и я хвърли на двора, за да не я изкушава. Усилието я изтощи, тъй че след това се добра до леглото и спа половин ден. После един ден я събуди груба ръка, разтърси я за рамото. Малка принцесо, заговори и глас който познаваше от детинство. Станете и се облечете. Принцът ви повика. Над нея стоеше Ареохота, старият ти приятел и защитник. И говореше. Ариан се усмихна сънено. Хубаво беше да вижда това обрулено, нашарено с белези лице и да чува дълбокия в глас. Какво направихте с Цедра? Принцът я прати във водните градини. Отвърна Хота. Той ще ви каже, първо трябва да се измиете и нахраните сигурно бе заприличала на просекиня. Ариан се измъкна от постелята си, слаба като котенце. Накарай Мора и Мелей да приготвят баня, каза му. И кажи на Тимот да донесе храна. Нищо тежко. Малко студена супа, хляб и плодове. Слушам, отвърна хота. Никога не бе чувала по-приятен глас. Капитанът изчака отвън, докато принцесата се окъпа, среса косата си, и похапна от сиренето и плодовете, които й бяха донесли. Отпи и малко вино да успокои стомаха й. Оплашена съм, осъзна, за първи път в живота ми, страх ме е от баща ми. Това е разсмя, докато виното не пръсна от носа й. Като дойде време да се облече, избра скромна ленена рокля с цвета на слонова кост, слозници и тъмно-червени гроздове, извезани по ръкавите и корсажа накити не си сложи. Трябва да съм целомъдрена, покорна и смирена. Трябва да се хвърля в краката му и да помоля за прошка, иначе може би никога вече няма да чуя човешки глас. Когато се приготви, вече се свечеряваше. Ариан бе помислила, че Хота ще я придружи до кулата на слънцето, за да чуе присъдата на баща си. Но той я отведе в дневната на принца. Доран Мартел седеше зад масата за кивас, подутите му крака бяха положени на ниско столче с възглавници играеше си с слонова фигурка от Тоникс, въртеше я в червените си подпухнали пръсти. Изглеждаше по-зле от всякога. Лицето му беше бледо и подпухнало, ставите, толкова възпалени, че я заболяваше само като ги погледнеше. Като го видя така, сърцето й се сви от обич и жал към него, но някак не можа да се насили да коленичи и да помоли за прошка. Вместо това промълви «Татко!» Той вдигна глава да я погледне. Тъмните му очи бяха замъглени от болка. Подаграта ли е? Зачуди се Ариан. Или аз? Странен и хитър народ са тези волантинци. Измърмори той и остави фигурката. Веднъж видях Волантис, на път за Норвус, където се запознах с Меларио. Камбаните звъняха и мечките танцуваха по стъпалата. Арео сигурно помни този ден. Помня. Отвърна с дълбокия си глас Арео Хота. Мечките танцуваха и камбаните звъняха, а принцът бе облечен в червено, в злато и оранж. Милейди ме попита какво е онова, дето блести така ярко. Принц Доран се усмихна уморено. Оставете ни, капитане. Хота удари по пода с дръжката на дългата брадва, обърна се и излезе. Казах им да поставят маса за кивас в покоите ти. Рече баща й, щом двамата останаха сами. С кого се очакваше да играя? Защо ми говори за игра? Нима подаграта му е отнела ума. Със себе си понякога е най-добре да изучиш една игра, преди да се опиташ да я играеш. Колко добре познаваш играта, Ариан, достатъчно добре, за да играя, но не и да печелиш. Брат ми обичаше боя заради самия бой, но аз играя само такива игри, които мога да спечеля. Кивас не е за мен. Взря се продължително в лицето й, преди да добави. Защо? Това ми кажи, Ариан. Кажи ми защо. Заради честа на нашия дом. Гласът на баща я е ядоса звучеше толкова тъжно, така уморено, немощно. Ти си принц. Искаше и се да му изкрещи. Трябва да си гневен. Твоята кротост позори цял Дорн, татко. Брат ти отиде в кралски черток вместо теб и те го убиха. Мислиш ли, че не знам това? Обери не с мен всеки път, щом затворя очи. И ти казва да ги отвориш, несъмнено. Тя седна от другата страна на киваса срещу баща си. Не съм ти дал разрешение да сядаш, тогава повика и хота и ме наби за нахалството ми. Ти си принцът на Дорн. Можеш да го направиш. Докосна с пръст една от фигурите на киваса, тежкия кон. Хванахте ли сир Джералд? Той поклати глава. Де да бяхме. Беше глупаво, че го замеси в това. Тъмна звезда е най-опасният мъж в Дорн. Двамата с него ни нанесохте голяма вреда. На всички. Ариан едва се осмели да попита. Мирцела. Тя. Дали е мъртва? Немакар, че тъмна звезда направи каквото можа. Всички са гледали твоя бял рицар, тъй че никой не е сигурен какво точно е станало, но изглежда, че конят и се е дръпнал от неговия в последния миг, иначе е щял да й отсече главата. Но само е разпрал едната й буза до коста и е отрязал дясното й ухо. Майстер Калеот успя да спаси живота й, но никакъв мехлем или отвара няма да може да възстанови лицето й. Тя беше моя повереница, Ариан. Сгодена за твоя брат и под моя закрила. Ти ни обезчести всички. Изобщо не исках да пострада, настоя Ариан. Ако Хота не се беше намесил, щеше да короноваш Мирцела за кралица, да вдигне бунт срещу брат си. Вместо едно ухо щеше да загуби живота си, само ако бяхме загубили. Ако. Думата е кога. Дорн е най-слабо заселеното от Седемте кралства. Младият дракон е благоволил да изкара нашите войски по-големи. Докато си е писал онази негова книга, за да изглежда завоеванието му още по-бляскаво, благоволил е да ни покаже как поливаме семето, което е посадил, и да накара враговете ни да си мислят, че сме по-силни, отколкото сме. Но една принцеса трябва да знае истината. Храбростта е нищожен заместител на броя. Дорн не може да се надява да спечели война срещу Железния трон, не и сам. Но ти може би ни донесе точно това. Горда ли си? Принцът не й остави време да отвърне. Какво да правя сега с теб, Ариан? Прости ми. Искаше и се да отвърне, но думите му я раниха много дълбоко. Ами направи каквото си правил винаги. Нищо. Караш човек да му е трудно да преглътне гнева си. А ти престани да преглъщаш, за да не се задавиш. Принцът не отвърна. Кажи как научи за плановете ми. Аз съм принцът на Дорн. Много хора търсят благоволението ми. Някой е казал, знаел си и въпреки това си ни позволил да избягаме с Мирцела. Защо? Това беше грешката ми и се оказа тежка. Ти си моя дъщеря, Ариан. Момиченцето, което тичаше при мен, щом си ожули коляното. Трудно ми беше да повярвам, че ще заговорничиш срещу мен. Трябваше да науча истината. Вече я научи. Искам да знам кой е уведомил за мен. И аз щях да го искам на твое място. Ще ми кажеш ли? Не ми хрумва причина, заради която да го правя. Смяташ, че не мога сама да открия истината? Заповядай, можеш да опиташ. До тогава ще трябва да не им се доверяваш на всички. А малко недоверие е нещо добро за една принцеса. Принц Доран въздъхна. Разочароваш ме, Ариан. Казал гарванът на враната. Ти ме разочароваш от години, татко. Не беше мислила да е толкова груба с него. Но думите се изсипаха сами. Ето, вече го казах. Знам. Твърде търпелив съм слаб и предпазлив, твърде снисходителен към враговете ни. Точно сега обаче ми се струва, че малко от тази снисходителност ти е нужна. Би трябвало да ме молиш за прошка, вместо да се стремиш да ме предизвикваш повече. Моля за снисходителност само към приятелите ми. Колко благородно от твоя страна. Това, което направиха, го направиха от обич към мен. Не заслужават да умрат в Гастон Грей. В случая съм съгласен с теб освен тъмната звезда, твоите са заклятници, не бяха нещо повече от глупави деца. Все пак това не беше безвредна игра на кивас. Ти и приятелите ти си играхте на измяна. Можех да им взема главите. Можеше, но не си го направил. Дейн, Далт, Сантагар. Не. Ти не би посмял да превърнеш такива домове във врагове. Смея повече, отколкото можеш да си въобразиш, но нека това да го оставим за сега. Сир Андрей бе изпратен в Норвос да служи три години на лейди майка ти. ще прекара следващите си две години в тирош. От събратята му сираци получих пари и заложници. Лейди Силва не получи наказание от мен, но е на възраст за женене. Баща я изпрати с кораб в Зелен камък, за да се венчае за лорд Естермонт. Колкото до Арис Олкхърт, той сам избра съдбата си и я е посрещна храбро. Рицар на кралската гвардия. Какво му направи, все пак? Чуках се с него татко. Ти ми заповяда да забавлявам знатните ни гости, доколкото помня. Той се изчерви. Само това ли беше необходимо? Казах му, че щом мирцела стане кралица, ще ни даде позволение да се оженим. Искаше ме за своя жена. Сигурен съм, че си направила всичко, за да го спреш да посрами клетвите си. Този път тя се изчерви. Съблазняването на Сир Арис и беше отнело половин година. Макар да твърдеше, че е познавал други жени преди да облече бялото, изобщо нямаше да го разбере от поведението му. Ласките му бяха непохватни, целувките, нервни, а първия път, когато легнаха, изхвърли семето си върху бедрото й и тя трябваше да го поведе в себе си с ръка. Нещо по-лошо умираше от срам. Ако беше взимала по златен дракон всеки път, когато й прошепваше, не бива да го правим. Щеше да е по-богата от всеки ланистър. Дали нападна Ареохота с надеждата, че ще ме спаси? Зачуди се Ариан. Или го направи, за да се отърве от мен, да измие безчестието с кръвта на живота си. Той ме обичаше, чу собствения си глас. Умря заради мене. Ако е така, сигурно е само един от многото. Ти и братовчетките ти искате война. Може би желанието ви ще се сбъдне. В момента към Слънчево копие се тътри друг рицар на кралската гвардия. Сир Бейлон Суан ми носи главата на планината знаменосците ми го задържат, за да ми спечелят време. Уил го забавиха с лов с околи цели 8 дни на костения път. А лорд го огощаваше две седмици, когато слезе от планините. В момента е втор, където Лейди Джордейн е уредила игри в негова чест. Стигне ли призрачен хълм, ще намери там Лейди Толанд, решена да надмине себе си. Рано или късно обаче Сир Бейлон ще пристигне в слънчево копие. А щом дойде, ще очаква да види принцеса Мирцела и Сир Арис, своя заклет брат. Какво ще му кажем, Ариан? Да му кажа, че Оукхърт е загинал при лов на злополука или е паднал по хлъзгави стъпала или може би, че е отишъл да поплува във водните градини, подхлъзнал се е върху мрамора, ударил си е главата и се е удавил? Не, отвърна Ариан. Кажи, че е загинал, бранейки своята малка принцеса. Кажи на Сир Бейлон, че тъмната звезда се е опитал да я убие и Сир Арис е застанал между двамата и е спасил живота й. Така трябваше да загиват белите рицари на кралската гвардия, отдавайки живота си за онези, които са се заклели да бранят. Сир Бейлон може да прояви подозрителност като теб, когато ланистерите убиха сестрати и децата й, но няма да има доказателство, докато не поговори с Мирцела. Или това храбро дете също трябва да претърпи злополука, ако е така ще означава война. Никаква лъжа няма да спаси Дорн от гнева на кралицата, ако дъщеря и е загинала, докато е била под моя закрила. Трябвам му, осъзна Ариан. Затова ме повика. Мога да подучам мирцела какво да каже, но защо да го правя? Лицето на баща и се сгърчи от гняв. Предупреждавам те, Ариан. Търпението ми се изчерпа. С мен, напълно в стила му. Спрямо Лорд Тивин и ланистарите винаги си проявявал сдържаността на белор блажение но за собствената си кръв – никога. Бъркаш търпението с държаността, работил съм за падането на Тивин Ланистър от деня, в който ми казаха за Елия и децата й. Надеждата ми бе да го лиша от всичко, което му е най-скъпо, преди да го убия, но явно неговият син Джудже ме лиши от това удоволствие. Намирам известна малка отеха в това, че е умрял с жестока смърт от ръцете на чудовището, което сам е създал. Но все едно. Лорд Тивин вие някъде долу в ада, където още хиляди скоро ще завият с него, ако твоята глупост доведе до война. Баща й направи гримаса, сякаш самата дума беше болезнена за него. Това ли искаш? Принцесата отказа да се остави да я сплашат. Искам братовчетките ми да бъдат освободени. Искам възмездие за чичо си. Искам своите права. Твоите права? Дорн. Дорн ще го имаш, след като умра. Толкова ли си нетърпелива да се отървеш от мен, би трябвало да ти отвърна със същия въпрос, Татко. Години наред вече се опитваш да се отървеш от мен. Не е вярно. Нима? Да попитаме ли, брат ми? Тристейн, Куентин, какво по-точно? Къде е той? С войската на Лорд и рано от в костения път. Лъжеш добре, Татко, ще ти го призная. Дори не примигна. Куентин е заминал за лис. Откъде си останала с това впечатление? Един приятел ми каза. И тя можеше да си има тайни. Приятелят ти е излъгал. Имаш думата ми, брат ти не е заминал за лис. Заклевам се в слънцето и копието и в седмината. Ариан не можеше да я излъжат така лесно. Значи е мир или ти рож. Знам, че е някъде отвъд тясното море, събира наемници, за да ми отнеме рожденото право. Лицето на баща й е помръкна. Недоверието не ти прави чест, Ариан. Куентин трябваше да е този, който да заговорничи срещу мен. Изпрати го далече още като дете, твърде малък, за да разбира нуждите на Дорн. Андерс и беше за него повече баща, отколкото бях аз, но брат ти все пак си остана предан и послушен. Защо не? Ти винаги си бил по-предразположен към него. Прилича на теб, мисли като теб и си решен да му дадеш Дорн. Не си прави труда да го отричаш. Прочетох писмото ти. Думите още горяха като пламък в паметай. Един ден ще седиш на моето място и ще управляваш цял Дорн. Това му написа. Кажи ми, татко, кога реши да ме лишиш от наследството? В деня, в който се роди Куентин, или в деня, в който се родих аз? Какво направих, за да ме намразиш толкова? Ядоса се, усетила бликналите в очите и сълзи. Никога не съм те мразил. Гласът на принц Доран бе изтънял и изпълнен със скръп. Ариан, не разбираш, отричаш ли, че си писал тези думи? Не. Беше когато Куентин замина в Ирану Наистина смятах той да ме наследи, да. За тебе имах други планове. О, да. И то какви планове? Джилс Розби. Слепият Бен би избари. Грандисон сивата брада. Те бяха плановете ти. Не му остави възможност да отвърне. Зная, че дългът ми е да осигуря наследник за Дорн, Никога не съм забравяла това. Щях да се венчая, но партиите, които ми водеше, бяха чисто оскърбление. С всеки един ти плюеше на мен. Ако изобщо бе изпитвал някаква обич към мен, защо ще ме предлагаш на Уолдър Фрей? Защото знаех, че ще го отхвърлиш. Трябваше да ме видят, че се опитвам да ти намеря съпруг, след като достигна определена възраст, иначе щеше да породи подозрение. Но не смеех да ти доведа никой, когато би могла да приемеш. Ти беше обещана, Ариан. Обещана? Ариан го зяпна невярващо. Какво ми казваш? Поредната лъжа ли е това? Никога не си казвал. Договорът беше сключен тайно. Смятах да ти го кажа, когато пораснеш достатъчно, като навършиш пълнолетие, но аз съм на 23 от 7 години пораснала жена. Знам, ако те държах толкова дълго в неведение, то беше за да те опазя. Ариан. Своят характер. За теб една тайна беше само хубава приказка, която да изшепнеш на Гарин или Тиен нощен в леглото. Гарин клюкарства както са способни само сираците, а Тиен нищо не крие от Обара и Лейди Ним, а ако те научиха, Обара е твърде пристрастена към виното, а Ним е твърде близка с близнаците Фаулър. А на кого можеха да го доверят близнаците Фаулър? Не можех да поема риска. Беше смутена, объркана. Обещана. Била съм обещана. Кой е той? За кого съм била сгодена през всички тези години? Все едно. Мъртъв е. Това е обърка още повече. Старците са толкова крехки. Счупен тасли беше простуда. Подагра, беше гърне разтопено злато. Принцовете грижливо съставяме плановете си, а боговете ги разбиват с безгрижно нехайство. Принц Доран махна уморено с подутата си за червена длан. Дорн ще бъде твой. Имаш думата ми за това, стига думата ми, все още да означава нещо за теб. Твоят брат Коентин трябва да извърви тежък път. Какъв път? Ариан го изгледа недоверчиво. Какво криеш? Седмината да ме пощадят дано, но до гуша ми е дошло от тайни. Кажи ми останалото татко. Или обяви Коентин за свой наследник, повикай хота с братвата му, и нека да умра доброто в четките си. Наистина ли вярваш? че бих посегнал на децата на брат си. Баща й направи гримаса. Обара, Ним и Тиен не са лишени от нищо, освен от свободата си, а Елария и дъщерите й живеят щастливо, пазени във водните градини. Дорея брули портокали от дравчетата с малкия си боздоган, а Елия и Обела са станали ужаса на езерцата. Принцът въздъхна. Не беше толкова отдавна, когато и ти играеше в тези езерца. Често яздаше на раменете на едно по-голямо момиче, високо момиче с пухкава жълтеникава коса. Джейни Фаулър или сестра и Дженелин. Ариан не си беше спомняла за това от години. О, Ифрин, баща й беше ковач. Косата й беше кафява. Но любимецът ми беше Гарин. Когато яхнах Гарин, никой не можеше да ни надвие, дори ним и онова зеленокосо тирошко момиче. Онова зеленокосо момиче беше дъщерята на Архонта. Теп трябваше да пратя на нейно място в Тирош, трябваше да служиш на архонта като виночерпка и тайно да се срещаш с годеника си, но майка ти ме заплаши да посегне на живота си, ако й отвлека още едно дете. И аз не можех да й го причиня.